Отче святи и праведни, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син. Молиме Те да погледнеш на нас през жертвата на Господ Исус Христос на Голгота на кръста, да ни приемеш такива каквито сме и да ни помилваш и да ни благословиш, Господи, и слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, нека Твоето царство небесно да дойде върху цяла България и върху целия народ. Молиме Те да опази страната ни, Господи, ето, вярваме, че Святия Дух дава откровение на брати и сестри, че предстоят нови земетресения в България, но ние Те молиме да няма никакви жертви. Дори да има материални загуби, Господи, не допускай да загиват хора, но народа ни да дойде до покаяние. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, води българския народ към спасително покаяние. Молиме Те да благословиш и да осветиш това място, да разпръснеш всички гадатели, магьосници, врагове на Господа Исуса Христа и на Христовия кръст, да възкръсне Господ на силите с Духа Си, с Святия Си Дух на това място и да действа Божия Дух с сила и благодат. Гадатели, магьосници, врачки, Господи, разпръсни ги, отстрани ги. Молиме Те, опази ни от сатанисти и лъже брати и еретици, които заливат България. Вразуми народа ни, вразуми управниците. Молиме Те, продължавай да разкриваш грабителите, които разграбват без да жалят тая държава. Господи, разкривай грабителите, изобличавай ги. Молиме Те, смири се за сиромасите, за гладните, за бедните, за уния, които са в отеснение. Господи, помилвай ни, молиме Те, подобни събрания, днес в този ден и в утрешния ден, на това място и на всяко място, къде се събират Твоите люди. Пази църквата си, Господи, без петно и без бръчка. Не допускай да се промъкват лъжехристи и антихристи, които да увреждат нито служенията, да увреждат ума, сърцата и духа на Твоя народ. Господи, помилвай нашите сънародници, които са пръснати по лицето на целия свят. Молиме Те за брат Кръсто и семейството му, за Коста и семейството му, брат Никола и семейството му, които са в Германия, Чехия. Молиме Те, Господи, за Мишо и семейството му, за Боби и семейството му. Молиме Те за сестра Райна в Канада и другите. Молиме Те за Пламен и братята и сестрите в Лион. Господи, помилвай ги там, където са да държат здравото, учените не отстъпват от Евангелието, нито наляво, нито надясно. Господи, благослови ни с нас, остани. Молиме Те, простирай ръцете си и докосвай ни, Господи, с Твоята невидима прободена ръка и ръка нека да изтича сила за изцерение от раните Ти. Изцерявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Господи, помилвай народа си, благослови народа си, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, кланяме Ти се и Те величаеме, Свята Тройце. Един Бог в три лица поклон на името Ти. Молиме Ти, Исусе Христе, Сине Божий, за да ни дадеш благодат за говорене, за слушане и за изпълняване на Твоето Слово, защото не слушателите, а изпълнителите на Словото Ти ще бъдат спасени. Слава да бъде на името Ти, поклон на Твоето свято име. Амин. Така, може да седнете. Бог да пази България. Когато каза не слушателите, а изпълнителите, един автомобил, на който светят аварийните светлини. Ами, какво значи? Бъдете внимателни. Аварийните светлини показват, че има опасност от катастрофа. Аварийни светлини. Включете ги и карайте внимателно. Не автомобила, беше спрял. Ами, трябва да подкараме, да го подкараме, не да стои на едно место. Бог да пази България.
14-та песен «Честит този ден». Чисто,
Защото някои са на работа, закъсняват и желаят да пеят.
Затова след като аз върша, ще изпеем после още 2-3 песни, преди да почне брат Димитър, ако дойде, разбира се. Затова ще започнем сега с Откровението, глава номер 20. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана и го свърза за 1000 години. И след като го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не преластява вече народите до свършека на 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие, и ония, които се не поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белега на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле се не свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажени свете, който има дял в първото възкресение, над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. А кога се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да преластява народите по 4-те краища на земята Гога и Магога, за да ги събере на война. Броят им е колкото морския пясък. Те възлязоха по ширината земна и заобиколиха стана на светиите и възлюбления град. Падна от Бога огън небесен и ги погълна. А дяволът, който ги ластеше, беше хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е звярат и лъже пророка. Те ще бъдат мъчени денем и нощем во веки веков. И видях голям бял престол и седнали на него, от чието лице побегна земята и небето и за тях се място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота. И съдени бидоха мъртвите по записаното в книгите, според делата си. Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и адът върнаха мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всякой според делата си. А смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро, това е втора смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Амин. Така може да седнете. По този въпрос и по тази глава за първото възкресение има спорове и са се навъдили много учители от целия свят. Едни държат едно, други държат друго. Едни се наричат милениумисти и други против милениума и така нататък. Но ние ще държиме това, което Божието Слово говори и за съжаление много известни личности, които са на голяма почет в християнството, като Калвин, Цвингли, Джон Уесли, които са реформаторите в църквата и чрез тях Бог извърши реформацията, не приемат милениум. Те считат, че това е детска игра и така нататък, но апостол Павел пише 15 глава към коринтияните за възкресението на мъртвите. Както в Адам всички умират, така в Христа всички ще оживеят. Но всеки на своя си ред. Първи начатък на възкресението е Господ Исус Христос. Второ, ще възкръснат с Него ония, които са Негови. Които са Негови. Това е първото възкресение. И трето, ще възкръснат всички човеци, които ще застанат пред Божия престол, за да бъдат съдени. За съжаление, това влияние на тия велики евангелизатори, Уесли и Квингли, е дало отражение и маса хора от евангелските църкви не приемат
първото възкресение. За съжаление, Православната църква също е приела едно лъжливо тълкование, че първото възкресение е станало по времето на Константин Велики, когато той се е покръстил и е станал християнин в 313 година или в 325 година, когато е обявил християнството за държавна религия. И от тогава Христос царува по целия свят. Но ние не можем да приемем това, че сега в момента Христос царува. И не само сега. От 325 година до сега колко безобразия са станали на тая планета. Да не говорим за инквизицията, да не говорим за азиатските Чингис Хан и Тимур, които са избили маса народ. Да не говорим за Наполеон, Хитлер, Сталин, които избиха милиони хора. Нима това са свети? Това свети ли са? Защото тук пише, че светиите ще управляват света. Светиите ли управляват света? И още нещо, ако е дошло, ако е станало първото възкресение и е дошло 1000-годишното царство, защо ние християните и православни, и католици, и протестанти се молиме, Отче наш, да дойде Твоето царство? Нали е дошло? Това е една лъжа. Знам, че ще скочат срещу мен и евангелисти, и православни, но ние трябва да говорим истината. Не е дошло Божието царство на земята. Те се държат на това, че Божието царство вътре във вас е. Да, в нас е. Ама Исус какво каза на апостол Петър, кога го попита: Господи, какво ще стане с нас, ние, които оставихме имот, жени, оставихме си там нали, корабите, рибата и така нататък. Какво отговори Исус? При паки битието, при създаването на всичко, вие ще седнете заедно с мене и ще съдите 12-те Израилеви племена. Исус го казва, не го казва Петър Велев. Как може да вярват сега тия братя, че е станало възкресение? Тогава ще стане. Тогава те ще възкръснат и ще седнат и заедно с него ще съдят тия 12 Израилеви колена. И затова той беше избрал 12 апостоли, всеки един от тях да съди, но Юда се оказа недостоен за тая длъжност и за това. И така, много богослови казват, има и такива адвентни учители, които казват, че това са глупости за рая, че това са, както хората плашили децата с Баба Яга, така и Христос говорил за ад и за рай. Но ние знаем от думите му, че когато беше на мъки в ада, богаташа, на мъки в ада, освен това, ако човеците не вярват, че има бездна и че нема ад, бесовете вярват. Бесовете вярват, знаете ли, че те казаха на Исус, които беха в Гадаринеца, какво му казаха? Ако ни изпъдиш, не ни пращай в бездната. Те знаят къде ще отидат. Бесовете знаят, а човеците казва, няма ад, няма бездна, няма нищо. Няма нищо, е така ще бъде. Нали, това е за да плашим хората. Това е една лъжлива доктрина, ако има тук адвентисти да се отричат, защото има ад. За съжаление, Иван Панчовски, един много уважаван доктор по богословие, Православната църква, е написал една книга, в която ни доказва, че нямало ад. Не може ли тоя културен народ сега през 20 век да вярва в ад? Не можело. Ами той е културен народ, да го попитам, царство му небесно, това културен народ ли е гей парадите? Какво е това? Култура ли е? Той е културен народ. Къде отива този народ с тези гей паради? Отиват натам, в бездната. Така че ние ще вярваме и вярваме на точните думи на това, което говори апостол Йоан, той е Святия Дух чрез апостол Йоан. Че ангела е хванал змея, древната змея, която е дявол и сатана, и го е свързал и го е хвърлял в бездната.
И ето и други неща има, където апостол Петър и апостол Юда говорят, че ангелите, пък които не са опазили своето началство, са напуснали жилищата си, Господ ги пази в вечни окови, в бездната за мрака, в мрака за деня на Великия ден, за деня на Страшния съд. Не може тия апостоли да говорят неверни работи. Така че не ги вервайте тия лъжи учители, които ги нема ад, нема рай, сега това, което това е. Това е материализъм. И това е една лъжа. Апостол Павел пита коринтяните, когато имаше там един човек, който беше вземал бащината си, мащеха, оженил си за мащеката си, нали? Не знаете ли вие, коринтяни, че светиите ще съдят света? И вие не може ли да едно дело тук да отсъдите? Още цар, още Данаил, пророк Данаил, вижда едно видение, стария подни, един голям бял престол, казва стария подни, снежно бяла коса, бели дрехи, очите му като огнен пламък, краката му като огън на престола. И вижда и се ужасява и пада и ангела му казва, това видение се отнася за края на дните, за края на дните. Това видение се отнася за края на дните, когато това нещо ще се изпълни. Искаме или не искаме, то ще стане. Господ го отклонява за известен период от време, но то ще стане. И първите, които са Христови, блаженни и святи мъже и жени, които ще възкръснат, на тях ще им бъде дадено да съдат този свят. Но освен това, тези, които участват в първото възкресение, над тях втората смърт вече няма власт. Един път възкръснали над тях и сега. Тук богословите, философствата и казват, това се отнася за новородените. Новородените са възкръснали вече за нов живот и над тях вече те няма да умират. Няма ли да умират? Всеки роден от жена ще трябва да мине през тая. Е, да, верно е, че те казват, това не е умиране, а това е почиване. Нали? Почина, еди кой си, почина си от трудно. Наистина почиване, защото отиваме при нашия Спасител. Вие, нали, чухме тая песен и всеки аз спеех и си спомнях деня, когато аз бех докоснат и новороден и наистина беше, това беше велик весел ден. Ходех обновен, тичах от радост, че Бог ми даде увереност, че греховете ми са спасени, че името ми е записано в книгата на живота. И всеки един от нас тук трябва да има тая увереност. Да има тая увереност, че греховете му са простени. След това може пак да е съгрешил, но той е ново творение, той е новороден. Сега, това учение на калвинистите, че щом като човек е новороден, той не може да греши и няма да... Това е една лъжа. Живота ни показва, че не е така. Че ние грешим с мислите си. Грешим с устата си и то много става уста, за която апостол Яков говори, че е запален езика къде? От пъкала. Оттам е запален. И с тая уста говорим и грешим. Грешим и с делата си. Но сме нови творения в Христа Исуса. Освен това искам да попитам православните богослови и тези, които ви изброих велики реформатори, че няма да има милениум, че няма да има промяна, че няма това, което говори апостол Иоанн, не е така, а то понеже царете станали християни и управлявали християните, да ги попитам. Тук има едно пророчество, пророк Исаия, да видим какво той казва. Говори за Господ Исус Христос.
Той ще съди сиромасите по правда и делата на страдалците. В страната ще решава по истина и жезълът на устата му ще порази земята и с диханието на устните си ще убие нечестивица. Става дума за Антихриста. Пояс на кръста му ще бъде правда и пояс на бедрата му истина. Тогава вълк ще живее заедно с агне и леопард ще лежи заедно с козле. Теле, лъвче и вол ще бъдат заедно и малко дете ще ги кара. Крава ще пасе с мечка, малките им ще лъжат заедно и лъвът ще яде слама като вол. Младенците ще играят над аспидова дупка и дете ще протегне ръка към змийско гнездо. Не ще правят зло и вреда по цялата ми света планина, защото земята ще бъде пълна с познание на Господа, както водите пълнят морето. Амин. Е, братя православни богослови, вола яде ли слама? Вие казвате, че е дошло Светийското царство. Вола яде ли слама сега? Верно е, че имаше един па, вола яде слама, ама лъва яде ли слама? Не. Не яде. Имаше един лъв, който една циркова артистка Дина Михалча беше го научила не да яде слама, а да си отваря големите уста и тя да си слага главата в устата му, и аз съм я гледал. Аз съм я гледал как си слага главата в устата му. Но след много такива опити, един ден лъвън е бил под настроение и си затворил устата и смачкал главата на Дина Махалча и тя така загина. Няма промяна. Запомнете, тогава в това Светийско царство те си подиграват православните, защото има едно братство. На времето преди 9 септември имало православно братство, което са се казвали Добрия Самарянин и били обединени в отделно братство към православната църква. И считат, че това е ерес, защото те са проповядвали за Светийско царство. Е, ще има такова Светийско царство, казва пророк Исаия, аз го вярвам. Ако някой не го вярва, то си е за негова сметка. Но ние вярваме на цялото Слово Божие. И така ние очакваме това царство да дойде. Сега има човеци, които казват, че извинявай, това коя глава е? 11 глава. 11 глава и описва тук какво ще бъде това царство на Господ Иисус Христос. Сега, някои приемат всичко това, че ще дойде и ще се изпълни веднага след от 4 глава до 19 глава, всичко това в Откровението ще се изпълни и тогава вече Исус, след като всичко това се изпълни, Исус ще дойде. И аз искам тук да ви покажа и да ви предупреда, че има човеци, ето например един от църковен учител православната църква Епифан, казва наистина Свети Йоан говори за хилядолетието, но тези истински думи са казани в духовен смисъл. Те са казани в духовен смисъл. Смисъл, че ние трябва да сме кротки, християните, да бъдем, ако сме като лъвове, да бъдем като нали, кравите, да ядеме слама и така нататък. Нали, вече ви казах, че Августин, Калвин и Джон Уесли отвърлят милениум. Те считат, че не може да се ограничава Господ Исус Христос да управлява само 1000 години. А това е един безкраен период от време. Исус ще управлява безкраен период от време. И че Той управлявал
от възнасянето си на небето и седна отдясно на Бога. И той седна отдясно на Бога. Обаче Исус в момента не управлява, Отец управлява. Отец управлява Вселената и ще управлява докато подчини всичките врагове на Исус под нозете му. Под нозете му. И тогава ще предаде царството на Исус и Исус ще управлява в това 1000-годишно царство. И затова и ние се молиме, не казваме Исусе да дойде царството ти, а казваме Отче наш, който си на небесата, да дойде царството ти, да дойде царството му. Не е дошло. Това е лъжа, която се проповядва от и от евангелисти и от православни, че царството му е дошло на земята. Ако царството му е дошло, какво става с тия убийци и тия престъпления, инквизицията, Наполеон, Хитлер? Те светили ли са? Те светили ли са? Ленин, Сталин, Мао Цзедун избиха милиони, десетки милиони хора са избити. И нашите управници светили ли са? Светили са или са грабители? Некой може да има светия между тях, ама самото управление на този свят, светийско царство ли? И затова тия учения на Августин, на Калвин, на Джон Уесли са дали поражение и върху они евангелисти, които са техни последователи. Аз съм чел живота на Джон Уесли, едва ли има друг такъв евангелизатор да е пропътувал толкова много през живота си, от село на село, от къща на къща, от град на град, бит, както апостол Павел с камъни, с тояги, пребиван. И той и брат му обиколиха Англия, Великобритания и евангелизираха целия остров. Слава на Бога, велики дела, но когато казват, че няма да има такова възкресение, къде отива? Какво означава това? Че всеки човек, че не трябва да гледаме на човеците, че всеки човек, колкото и да е велик, той може да се отклони. И ето, чуваме тук и за Епифан, и за Тертулиан, и той и те говорят, нали, че имало такова възкресение, инако само да го нагодат на хората да им уйдишат на къла. И Джон Калвин казва, идеята за милениум е твърде детска и не си струва да бъде опровергавана. И какво ще опровергаваш, когато тук ясно говори, е записано Святия Дух чрез апостол Йоан. И оживяха и царуваха 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен свят, който има дял в първото възкресение, над тях втората смърт няма власт. И те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царува с Него 1000 години. И след това казват, няма да бъде 1000, ще бъде вечно. Да, ама тук има един стих, който директно казва, а кога се свършат 1000-та години? А кога се свършат? Значи определени са. 1000 години, кога се свършат, Сатана ще бъде пуснат за малко време от тъмниците си. Има едни учители, които се наричат футуристи. Футуристи, от футуро, английски, бъдеще, нали? Това са изследват бъдещето на човечеството. Те са богослови. Те наистина вярват, че от 4 до 19 глава всички тия събития трябва да се изпълнат и тогава да стане това възкресение. Свети Ириней, Юстин Мъченик и Тертулиан, както и много други отци на ранната църква, приемат, че първото възкресение ще бъде исторически факт. Тоест, че това нещо ще се случи. А защо православната църква, след като вярват на свети Ириней, на мъченик Юстин и Тертулиан, не го вярват, че това ще се изпълни?
Така наречените претеристи вярват, че Божието царство е дошло на земята при Рождество Христово. За съжаление, православните богослови твърдят, че 1000-годишното Христово царство е дошло в 313 година, вече говорихме по този въпрос. За съжаление, адвентистите пак си вярват, че в 325 година, когато Константин Велики обявил християнството за държавна религия, тогава е дошъл Антихрист. И от тогава управлява духа на Антихриста. Нито едното е вярно, нито другото е вярно. Ако е дошло Божието царство, прочетахме 11 глава от Исаия. Яде ли лъва слама като вол? Играе ли си вълка с агнето и живее ли заедно с агнето? Децата посягат ли на аспидова гнездо и играят на дупката на змиите? И има такъв случай, не знам дали сте го гледали, в Гърция има една църква, където в един ден в годината змиите плъзват от плената и влизат вътре в църквата. И те се накачват по иконите, там по свещниците и не хапят. Но те са много отровни змии. Гледах го този филм, некъде ми го, не знам, по телевизия ли брат Жоро може би го е записал, да го видите, че децата пипат змията така и си бутат пръста на устата и много тя не ги хапе. Обаче там свещениците казват, да не би на другия ден некои да посегне да хване такава змия. Ожилването е смъртоносно. И историята е такава, че там имало такъв манастир девически и ни пирати решили да отидат да си поиграят с девиците, да завладеят манастира, но от планината слезнали много змии и ги нахапали и половината от тех измрели и пиратите изчезнали и не ги докоснали. И от тогава змиите на този ден, на този ден, който се е извършило това чудо, те слизат и влизат в църквата и не хапят хора. Стоят там и църквата, след това се излизат и си отиват. Това е един ден от това 1000-годишно царство. Бог го допуска да видят, че може да стане. Бог им е западал на тия змии този ден да не хапат. Не хапят. Как е станало? Не знам. Не знам, но е станало. И ние вярваме всичко това, че ще се случи. Ако пък управлява Антихриста, защо в момента църквата расте? Докато Бог Отец постави всички врагове на Сина му под краката му и докато всяко коляно се поклони на Исус, всичко това ще дойде и ще се изпълни. Всичко това ще се изпълни. Но да го прочетем цялото. Както в Адам всички умират, тъй и в Христа всички ще оживеят, но всеки по свой ред. Начатък е възкръсналия Христос. После при Неговото идване ще възкръснат уния, които са Христови. А след това ще бъде края, когато Той ще предаде царството Богу и Отцу, когато унищожи всяко началство, всяка власт и всяка сила на противника. Сега знаете, че има магиоснически сили. Има сили, които са противни на Бога, които се противат. Не е унищожено. Защото той трябва да царува, докато тури всички врагове под нозете си. А най-последен враг, който ще бъде унищожен, е смъртта. Защото всичко покори под нозете му, е писано. А щом се казва, че всичко е нему покорено, очевидно е, че освен оногова, който го е подчинил, който е подчинил нему всичко, освен оногова, който е оногова, Отец,
Освен Отец и Святия Дух, абсолютно всичко ще се поклони на Господ Исус Христос. И когато това му бъде подчинено всичко, тогава и сам Синът ще се подчини на Оногова, който му е всичко подчинил. Заедно с всичко Исус ще се подчини на Бог Отец и ще се поклони и тогава, за да бъде Бог всичко у всички. Всичко у всички. Това ще трябва да стане. А до тогава борбата продължава. И на какво ще сторят ония, които се кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите, изобщо мъртви не се възкресяват? Защо ли се и кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите? Ние обаче вярваме във възкресението на мъртвите. Вярваме също така, че тия събития ще се изпълнят. И дявол, който ги властеше, биде хванат, вързан в огненото и жупелно езеро, дето хвърлен, дето е звярат и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени денем и нощем во веки и веков. И видях голям бял престол и седналия на него, чието лице побегна земята и небето и за тях се място не намери. И според думите на апостол Павел ние очакваме ново небе и нова земя. Апостол Петър пък казва, че стихиите ще пламнат, ще се разложат, а стихия елемент, стихия е от гръцки език елемент, елементи ще пламнат, ще се разложат и всичко, което е по земята, ще пламне и ще изгори. И в какъв свят живот трябва да бъдем ние, за да устоим на тия изпитания, които има да станат. И видя голям бял престол и седналия на него, от чието лице побегна земята и небето и за тях се място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи да стоят пред Бога, отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота. И седени бидоха мъртвите по записаното в книгите според делата им. Всичко се пише. Аз съм го казвал за ония, които не са били тука. 93-та година. На 3 март. Пред Народното събрание се празнуваше освобождението на България. Аз минах оттам. И около Народното събрание беше пълно с народ, заградено с народ. Президента Жельо Желев изнасяше своят доклад по случай освобождението на България, но народа не искаше да го слуша, а крещеше: Желио, Желио, Желев е ЧНГ агент на КГБ. Аз се смесих с народа и тоя дух на тоя свят ме завладя и мен, и аз започнах да викам: Желио, Желев е ЧНГ агент на КГБ, макар че тия, които беха там около мене, викаха: който не вика и който не скача е червен. И по този начин, нали, заразяваха и останалите. Но по едно време те започнаха да кълнат и да викат: проклет да е Желио. И аз казах: а, до тука съм, не мога да кълна, аз съм християнин, айде, махай се от тука, Петри, и си заминах. На другия ден сънувах сън, че е станало първото възкресение и Господ ни е събрал на площада пред Александър Невски всички вярващи. И аз съм излезнал напред, а на мястото на паметника на Иван Вазов стои съдията с една огромна книга. Тая книга е може би 2-3 метра разтворена и той гледа в книгата. И там всичко е записано. И аз стоя оттатък. Но между съдията и нас имаше една огромна пропаст. И ние не можехме да отидеме при него, нито той да дойде при нас. И той четеше в книгата и прочете: на 3 март 1999 година Петър Велев е казал: Желю, Желев е ЧНГ агент на КГБ.
Така се събуди. Всичко се записва в тия книги. Да сгреши датите. 93-та. Сега 93-та. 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 Какво съм казал 70-та? 93-та. Сега ли казах 93-та? 93-та година Желю Желев беше председател и той изнася това и се за това. Не ни е работа там по площадите, разберете го. Ще си запише всичко, какво кълнем и викаме. И после моля, не шамарите идват. Защо? Не, може да е истина. Нали? Аз го повярвах, че е така, защото предния ден господин Шарапов дойде от Съветския съюз, а Шарапов беше посланник в България по времето на Тодор Живков. Тук в България идваше на гости на нашия директор Шарапов, оттам го знам. И той дойде, нали, в България на лично посещение. Лично посещение и на другия ден Желю Желев излезе на Боянските ливади и каза, че за всичко е винаго в СДС-то и затова народа го намрази. Даже почнаха да го кълнат. Обаче какво трябва да правим? Трябва да почитаме нашите управници. Те са човеци, те грешат. Те са човеци и не знам от тия, дето викахме Желю Желев е Ченгия агент на КГБ, ако бехме на негово место и ако беше дошъл Шарапов да ни каже, нали, аз нямам деца, но некои от вас ще убиеме децата ти, женати, ще те унищожим, дали той нямаше да се огъна. Явно се огънал човека и така станаха нещата. Но ние сме виновни, когато участваме в тия дела, безплодните дела и нямаме там работа. И не дейте да оправдавате и да величаете сега Пламен си самоубил. Това е грях за смърт. Това е положение. Ма няма какво да се чудим. Нали, велики герои, сега почнаха да се самоубиват и си поотрезал пръста там. Ама за кого си реже пръста? За кого си реже пръста? Защото съдебната система не му обръща внимание. Ами некой от светиите да се е самоубил, некой да си е режал ръка, пръст. Има един, ако не се лъжа, свети Патрик там, но той си отрезал пръста, защото дошла една красавица да го съблазнява. И той си отрезал пръста и тя, оле, какво направи? По-добре с една ръка, отколко да те пипна и да извърша грях и да се буда в пада. Затова го е отрезал. А не, че сега давай сега ние да си режеме пръстите и части от телата. Това е било, искам да ви кажа, че малко преди революцията, в Съветския съюз или в Русия, по нова империя, Руската империя, започват маса хора да вършат безобразие. Едни се скопяват, други се самоубиват. И маса хора се самоубиват. И болшевиците ги наричат дезертьори от живота. Дезертьори от живота. Самоубиват се, защото са изпаднали в отчаяние. Ограбват им на тия дворяните и имотите, огра няма какво да правят и се гърмат и самоубият. Ние знаеме, нали, че има хора, които са претърпяли страшни мъчения, но не са посегнали на живота си. Това са светии, това са християни, които са устояли, а и днес има хора, които се измъчат от ратни заболявания. И ние християните трябва да бъдем против тая евтаназия, която я препоръчват там и в Народното събрание от БСП, предложиха да се гласува човек, като е болен и стар вече, да му бият една инжекция и да си заминава. И това е убийство от техна страна. А той като се гледа самоуби, като се съгласи е самоубийство. И къде ще се събуди? Защо те го предлагат? Защото не вярват, че след като затворят очи, живота преминава в друго измерение. И ние тук четеме малки и големи душите, не телата им, душите възкръснаха и се явиха пред Божия престол. Мъртви те бяха съдени по записаното
мъртвите бяха съдени, не живите, мъртвите ще бъдат съдени, които са умрали, които са преминали, те ще бъдат съдени. И ние трябва да бъдем готови да се подготвим за това час и ден. Сега е време, когато имаме грехове, да ги изповядаме, да се отричаме, да се молиме да ни се простат греховете. Не е достатъчно само изповедта. Казвам ви, Православната църква прави много добре, че тия изповеди преди причастие там и нали, от време на време хората отиват на изповед. Не е достатъчно. Лично човека трябва да се моли, докато усети и Бог му даде увереност, че греха му е простен. Да се моли. И трето, да не го повтаря. Защото ако го повтори, той е грях, по-като го изповядал. Нищо не е направил. Ето при мен идваше едно момче и казва, брат Петре, писна ми, умръзна ми да изповядам един и същи грях и само сменявам изповедниците, защото отивам и му казвам. И той каза, стига, спри. Спри, ама не мога. И що не можеш? Защото не си се молил да ти се простат греховете. Ти разчиташ само, както има един пример там с не знам коя балерина, беше руска балерина, отива и изповядва се и там я пита един християнин, а вие молите ли си? Тя каза, защо се моля? Ми аз плащам на енорийския свещеник, той се моли за мен, защо аз да се моля? Това е измама. Спасението е лично. Енорийския свещеник ще чуе изповедта. Ще се помоли за нас. Но ако ти не се помолиш, не имаш полза. Самият ти трябва да поискаш и да се поклониш, да коленичиш, да кажа милост Господ. Защото всяко коляно ще се поклони пред Господ Исус Христос. Но нека това да запомним от тая глава, да не разчитаме на човеци, да не разчитаме на велики евангелизатори, да не разчитаме на деноминации, да не разчитаме на църкви, които казват само ние сме прави. Няма такава църква в света, която да е права. Само тя е права. Само Христовата църква е права. Тя е невидима, вселенска, тя е невидима. Тя не е православна, не е католическа, не е евангелска, не е баптистка, не е методистка. Не е методистка. Тя е Христова църква. А православната църква е грешна, католическата е грешна, евангелските са грешни, защото следват примера на Джон Уесли и на Калвин, че няма да има 1000-годишно царство. И си го вярват и казваме, то е така. Ама как ще е така, като не е така, като тук словото пише, че е нещо по-друго. Нещо по-друго. И знам, че ме ненавиждат някои православни свещеници, говорят на сестрите, няма да ходите при Петър Мел. Но ние трябва да говорим истината. Православната църква трябва да излезне и да се покае за 450 000 българи, избити по времето на Иван Александър. По заповед на православната църква са избити 450 000 българи. И България е била обезкървена и затова е паднала по турско робство. А мълчат и величаят един узурпатор, цар Борил, и четат неговия синдик в църквата. Синдика на цар Борил, който е станал причина тия 450 000 да бъдат избити. Той е убил войчо си, заедно с война си, която е била куманка, и са убили Калоян, защото с помощта на гръцки такива духовници, защото имало опасност Солон да падне и да бъде превзет от Калоян. Макар че за Солон се твърди и сега Божидар Димитров говори, че там са се заседили прабългари, братята на Аспарух Кобертовите прабългари. Е било пълно с християни. Ние не претендираме за Солон, но трябва да говорим истина. Истината е такава. Василий II българоубит, ослепил очите на 14 000 българи и на 100 оставил по един да ги води. И е наречен българоубит, а Борил светец. Светец,
Защото е наредил да се избият 450 хиляди българи, привърженици на Калоян, които са били съгласни с унията, нали, папата да помогне на българите, за да може да ни защити. Това е истината. Знам, че ще ме хулят, ще говорят, мои да кълнат, но ние трябва да говорим истина. Аз съм се възхищавал от Джон Уесли, чудесно, хубаво, проповядвал, обикалял, говори за единството на църквата. Колко много излишна енергия изразходва християните от различните вероисповедания да се хулят, да се ругаят, вместо да се обединят, да си помагат, да си подадат ръце и да си помагат и да работят за установяване на царството на един и същия Господ Исус Христос. Джон Уесли го говори. А тук говори, че милениума е детска работа. Нема да има 1000-годишно царство. Ами ето, всеки човек допуска някакви неща, които аз не съм съгласен, защото тук словото пише, че ще възкръснат. Ще възкръснат. И както казва апостол този Павел, всеки на своя си ред. Първо Исус, второ ние, които са Христово, трети всички човеки ще възкръснат и ще застанат пред Божия престол, за да бъдат съдени. Ето ги. То се е записано. Какво има да го умуваме, какво има да го... Той е казал Епифан, казал ма това, как може да вярват в Първо Възкресение и така нататък. И вярваме. И аз съм говорил с православни архимандрити и свещеници. Ами то, вика, е станало по времето на Константин Велики. Как е станало? Колко дни са възкръснали по времето на Константин Велики? Не е вярно. Вярвайте това, което е писано в това слово. Не дейте да вярвате човеци, защото сега са се навъдили, има пък една книга излезнала точно за това Първо Възкресение, какви най-различни такива наричат се милениумисти, не знам какви, които едните казват, ще има, другите казват, няма да има, другите казват, може да има, може и да няма. И оттам хората се объркват ума им, а ние вярваме, че това ще стане. Това ще стане, Исус ще дойде и ще установи това царство Христово на земята и за това всеки ден ние се молим и на всеко събрание казваме да дойде царството ти или да дойде твоето царство, Отче, святи и праведни. Сега не можем ние да делиме, нали, както богословите говорят, сега в момента управлява Бог Отец. Ама Бог Отец и Бог Син са едно и също. И Бог Святия Дух и ние не можем да ги делиме на парчета, но както казва апостол Павел, той ще предаде всичко на Сина и всичко предава, докато покори всичките му врагове под краката му. И ние знаем от историята, Йоан Отстъпник, Исус да си гледа небето, земята е моя. При едно във войната с сарацините го раняват, взима една шепа кръв, хвърля към небето и казва: Назарянино, ти ме победи и умира. Наполеон написал на знамето си, когато нападнал Русия: небето е на Господ, а земята на Наполеон. Обаче, когато го разбиват пред Москва и го подгонват, руснаците написват на знамената си: гърба е на Наполеон, а къмшика на Господ. Това е положението. Опитвали са се, пак ще се опитват. Пак ще се опитват. Пак ще се опитват. Хитлер също се казвал, че е християнин, защо не вярвайте на хората, аз съм християнин. Хитлер е казвал, че е християнин. И той е твърдил, че е побеждавал, ще победи целия свят, защото той е намерил това... копието на Лонгин, Лонгиновото копие, с което този римски войник Лонгин е промушил
гърдите на Исус. Това копие е осветено от кръвта на Исус и това копие се вярва, че Карл Велики е побеждавал с него, че Барбадоса покорявал Европа, че не знам кой покорявал и сега той намерил това, нали, копие и Христос да си гледа небето, Хитлер ще управлява нов ред на земята, той ще установи това ново светийско царство. До некъде вървеше добре, нали? До Сталинград. И после при Сталинград Армагедон. Обратно. Когато руснаците са обърнали германците... Моля? Когато руснаците са обърнали германците, са ходили с икона на Божията майка, най-отпред свещениците, и след тях е била армията. А от тогава започва пред Москва. Да. Нали? Пред Москва. Да. Но преди това има нещо друго. Преди това Сталин трябва да обяви свещена война. А Сталин не може да обяви свещена война. Свещената война се обявява от духовно лице. И той е разформировал Светия Синод, всички са в Сибир, по концлагерите, и той вика Ворошилов и го пита. Първо пита неговите такива, неговото разузнаване. Колко процента в московския гарнизон са вярващи и вярват в Бога и те му докладват. 100% в атеизъм. Той казва, това не може да е верно, това е лъжа. И нарежда на Ворошилов да провери каква част от хората в московския гарнизон вярват. И Ворошилов му докладва. 60% от войниците вярват в Бога. 60%. Какво да направим е да обявим свещена война? Трябва патриарх. Ами докарайте един патриарх там, един монах от Сибир, докарват Сергий. И той го пита, какво трябва да се възстанови Светия Синод? Ами трябва ни една сграда, сграда за Светия Синод. Ами вземете немското посолство и там направете Светия Синод. Правят Светия Синод и Сергий възстановява се Светия Синод на Руската православна църква, и Сергий, избран за патриарх, Сергий обявява свещена война за спасяване на нацията. И аз си спомням, че тая песен «Ставай, народ» на там нещо... «Ставай, страна огромна». Моля? «Ставай, страна огромна». «Ставай, страна огромна». На смертни бой. Когато я пеех, чувствах помазание на тая песен. Явно Господ е подействал. Ама това е пътя, господа, наши управници. Новия патриарх да обяви свещена война на грабителите. И нещата в България ще тръгнат. Трябва нещо да се направи. И от тогава нещата тръгват в обратна посока. И Хитлер трябва да бяга и да се спасява, да не говорим за цялата Втора световна война, но това е положението. Това е истината. Кажи, брат Христо. Искам да вмъкна това, че има една друга история. Версия за Втората световна война. Че един свещеник в Ливан. Да. Моли се човека и не знам защо на него се явява Божията майка в огнен стълб, но му казва така. Моли се за Русия, между другото. Не знам какво говорят, но да се моли за Русия. И точно преди войната, около войната става. И Божията майка му каза така, пет условия, и пише така, ултиматум на Божият, на Небесната царица. Пет неща, които трябва да свърши Сталин, иначе Русия ще падне. И едно от тия, което казват ти, другите не ги помня, аз ги имам записани. Свещена война да се обяви. Ама това е послушал, сега, искам, е послужил. Да, искам да ви кажа, че евангелските християни се дразнат от думата царица за Света Богородица. Обаче апостол Павел Петър казва, какво казва там? А вие сте царе и свещеници. И сега ние сме царе и свещеници Богу и Отцу, а тя не може да е царе. Може ли или не може? И тогава защо се дразнат?
наричали я небесна царица. Еми царица е. Царица е. Защото е родила царя на царете и Господ на господарите. И майката на царя на царете и Господ на господарите е царица. Не. Само ние сме царе и ние сме царици. Между другото, тази песен ми се запява от един месец непрекъснато. Ами има нужда от тая свещена война тук в България да се обяви на злото. Не може по друг начин. Защото казва ми, ние се молим сега. Една сестра ми се обади по телефона и брат Петре, да ти кажа ли, да не ти кажа ли тази нощ, ми беше казано. Три земетресения ще дойдат над България. Второто ще бъде катастрофално. Ние ще се молиме да не бъде. Нали ще се молиме да не има жертви. Но вие знаете, че един ден тук аз ви казах. Днеска ще има земетресение, но не е опасно, не бойте се. И още не бех си изговорил думите, а вона се разклати и аз ще и да падна от там вона. И земята се разклати тук. Господ знае, Господ предупреждава. Защо? Защото не се кае този народ. Какво е това да се палат, да си режат части от телото? Какви са тия будистки увлечения? Какво е това? Християнство ли е това? Християнство ли? Не е християнство. Ама той е герой, нали? Ще му направим паметник. А не направиха паметник на той, който спаси София. Знаете ли какво беше казал? Моля? Димитър Списаревски. И хората не го знаят. Ма не само той, неговите приятели. Има. Знам, има некои там към... Ама... Какво прави тая тук Иштар на центъра на София? Това е Вавилон, Иштар, богината на любовта. Магиосницата. Това ли ще пази София? Оттам започна да пропада СДС-то. Когато направя този паметник, разлепиха цела София с този паметник. Вижте какво сме направили. Какво сте направили? Един идол го отсвъкнахте тук в центъра на София. Една магиосница. А на този човек трябваше да направят паметник. 80 бомбардировача. Уинстън Чърчил казал на американците: унищожете София, България ще се предаде. И те тръгват да унищожават София. 80 бомбардировача, натъпкани с бомби, 4 моторни, тръгват, и аз гледах един филм на англичаните, може би е сниман точно този случай. Безсмисления въздушен бой. Ама дали е безсмислен, господа англичани? Показаха, нали те са снимани, показаха как един самолет се промъкна вътре между строи и удари, както вървеше тая пропаст крепост, ударя отпред, от лявата страна и тя се разчупи така и се сгромоляса надолу. И се виждаха как падат телата на леците. Сваля една, без, може би, предполагат неговите приятели, че е бил ранен, без боеприпаси, промъква се, сваля тоя водача, който е много упорит и иска да навлезе тук и да се сипат София. Свалят още няколко крепости, те си изсипат бомбите там при Пасарел, само купи обратно и си заминават за Кайро и София е спасена. Ето тия хора трябва тук да им се направи паметник. Те наистина са пожертвали живота си, но са го пожертвали за да спасат София. Това е саможертва. А не си удреш пърста сега, защото не искат да ме чуят съдиите. Добре, помнете това, че ще има възкресение. И ония, които казват, станало е възкресението, са лъже учители, лъже пророци. И апостол Павел пише, как някой говорят, че възкресението е станало и какво правят? Събарят вярата на мнозина. А ние вярваме и очакваме, че това време ще дойде и много наближило, защото всичко това, което чуваме,
Снощи гледах Ню Орлеан. Какво е било в Ню Орлеан? Там един оператор решил да не пуска града. Целият град е под водата. Целият град е под водата. Всичко плува, автомобили. 3 метра целият град е във вода. И казва, знаете ли най-страшното какво беше? Защото излезнаха от каналите всички маршрути. Добитък и такива издавени животни се разлагат. И целият град вони, не може да се диша. Не може да се диша. Защо? Защото сестра ми чу, преди да стане тая катастрофа, една наша сестра, Марина, която беше в Ню Орлеан и се върна оттам и разказа. Содом и Гомор, по главната улица на Ню Орлеан, от едната страна, гей клубове, гей клуб, гей клуб, гей клуб. От другата страна, публични дома и на терасите, на балконите, разголени момичета канят квартиранти, такива клиенти. Заповядайте! Заповядайте! И когато го каза това, ние си помислим, че няма да им се размине и не им се размина. Ето става. Става, тия неща става. Сега чухме за Хамбург. Молиме се там за едно семейство, за един човек в Хамбург, болен от рак, за един младеж, който не е добре психически с майка му. Изпратиха, казвам го, тя ми го каза по телефона, изпратиха един православен свещеник, католиците ни дадоха една сграда, да се събираме българите в Хамбург. Свещеника тръгна по публичните домове, жена му го разкри и го отзоваха. Изпратиха втори и той по същия начин. И сега от Хамбург чувам, нали, германци, които българи от Германия казват, в Хамбург има отделни квартали, които са само това. Само разврат. И утре ще чуете, че Хамбург го е отнесла вълната или нещо се е случило. Защо, нали, Бог е милостив? Ви той е милостив, ама не може да ни търпи вече. Милостив. И какво правят? Сега ще има през май тук рок-концерти. Слагат си рога на главите, правят тия знаци, хвалят сатаната. Това значи знака на сатана. И Господ ще ги дърби, ще ги търпи. И после, олеле, депресирани сме. Олеле, еми депресирани сте. Там ли ви е работата, дъщери и синове на християни? Там ли ми е работата, където се хвали дявола? Където се величае сатаната? И тия събития стават и ние виждаме, че докато преди Бог е бил много търперив, сега започва да нанася шамарите. Всека година стават катастрофални земетресения. Знаете какво стана там? Утошима ли беше с атомната централа? Знаете какво стана в Чернобил, но не знаете, че в Чернобил и че в Украина един генерал Колчак е избил над 100 000 евреи. Над 100 000. Кръвта им вика за отмъщение. И след това е бил убит от едно дете в Париж. Едно дете го е гръмнал. Колчак. Плаща се за всяка пролята кръв. И затова ние казваме. България се проля много кръв на 9 септември. Виновни и невиновни. Виновни и невиновни. 138 000 по-официални данни са избити от комунистите на 9 септември българи. Тие 138 000, тие са официално записани. Те викат за отмъщение. Всяка капка кръв вика за отмъщение. И ми се сърдат сега тия сестри, аз съм им го казал, пак се го казват, да се сърдат, гледат ме на криво. Отиваме в един дом, всичко е болно. Всичко болно. Молиме се и аз виждам пред вратата им съсирена кръв. И сестрата казва, баща ми е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и той трябва да го ликвидира.
И сега целият му род е болен. И аз ти съм виновен. Бог ли е виновен? Кръвта вика за отмъщение. Какво да направи? Покайте се. Покайте се. Какво? Как да се покаем? Почитам моите родители, деди, баби, но се отричам от греховете им. И няма да има проклетие върху вас. Но докато ги поддържате и кажат, те са били прави, ще отговарят. Ще отговарят. Не са били прави. Нямаш право да отнемаш човешки живот. Нямаш право. Бог има право да отнема човешкия живот. И сега имаше един диспут, че трябва в България да се върне смъртното наказание, защото се самозабравиха. Някои крадат, убиват, вършат безобразия, килъри, там какви беха най-различни имена им дават. Трябва или не трябва? И тази, която поддържаше, че не трябва, казва. Ами, представете си, че някой човек е извършил убийство и съда го осъжда на смърт. Тогава трябва да се направи още едно убийство. Второ убийство. А Бог казва, не убивай. Не убивай. Защо трябва още? Ама той няма да се покая, той може да е сериен убиец, ами сериен убиец, вързваш го там до животен затвор да работи, да копа там в полза на обществото, защо да го убиваш? Все пак може да дойде време да се покае. И като се покае, като се покаеш, се паси тая душа. Ама не е справедливо. Справедливо е. Справедливо е, защото ако се избиваме око за око, зъб за зъб, и за съжаление, това пас ми казва, уважавам го, нали, почитам го като добър писател Хайтов. И малко преди да умре, и той каза, трябва да се върне смъртното наказание. Око за око, зъб за зъб. И какво ще стане, българите, ще останем без зъби и без очи? Това ще стане око за око, зъб за зъб. Не е могъл, ето го. Писател, чудесен човек, не е могъл да приеме това учение на благодата на Господ Исус Христос, че Той Господ променя човека. Променя човека. Променя. Има един случай, един сериен убиец, който се покаива. Действителен случай в Америка и започва да проповядва Евангелието в затвора и много от убийците и престъпниците се покайват и се променят. И когато идва часа на изпълнение на неговата присъда, той казва, заслужавам си тая присъда, но вярвам, с мир си отивам, защото отивам при моя Господ и Спасител. Но тогава началника на затвора казва, идва, има указ за твоето помилване, но аз не заслужавам. Не става въпрос за заслужаване, но държавата харчи огромни средства да поддържа тия затвори и да ги превъзпитава тия човеци. А ти безплатно, без пари, тук превъзпита маса хора и те се обърнаха и станаха нови човеци. Чувате ли, господа управници, пуснете свещениците, пуснете проповедниците в затворите, те да променят нещата, те да проповядат и всеки затвор, изградете църква, която да действа там. Повече работа ще свърши, отколкото надзирателите и тия, които ги бият и ги преследват. Това е пътя към промяната. Божието царство ще продължава да расте на земята и то ще изпълни цялата земя. Искаме или не искаме, признаваме ли едни или други? Обикновено сега се твърди, че вече сме над общо всички християни, над 2, може би половина милиарда, но там един брат в дружба казал, жалко за католиците, 1 милиард и 200 милиона католици няма да видят лицето на Бога.
Човече, кой ти каза, че няма да видят лицето на Бога? Кой ти каза? 500 милиона или 600 милиона протестанти няма да видят лицето на Бога, защото не са станали православни. И когато ги питам такива ревностни, искрени, един свещеник беше много искрен, сина му също искрен, той отиде в Атон, Иван. И когато им казваме, чакай бе човек, ами Швеция, Норвегия, Финландия, Дания, Великобритания, Исландия, ми тия хора, там няма православни църкви. Да приемат православието, бе да се спасат. И да, да, ама не са го прели. Вие защо чакате тук сега? Ми идете там в Ирландия, идете в Швеция и проповядвайте, да го приемат, за да се спасат. И какво отговарят в неделя там Василий? Има интернет, има Библия, има Нови завети да четат. А като не им е ясно, да дойдат да ни питат. Така ли казва Исус? Така ли каза Исус на апостолите? Има интернет, има книги, четете. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, няма да бъде спасен. Това е положението. И сега, защо негодуваме срещу католиците? Защото са мисионери по целия свят. Защото протестанти има мисионери по целия свят. Не го знам точно. Случая с мои думи ви го предавам. Когато един пътешественик отишъл в една африканска страна и като го посрещнали там началника, вожда на племето и скачали там една планина, не планина, а някакъв хълм и отдолу било селото и вътре имало църква и на църквата кръст. И той възкликнал, ей, тия кръстоносци, тук ли донесоха кръста и в Африка? Обаче вожда на племето му каза, господине, ако не беше този кръст и тия кръстоносци, сега щеше да вреш в казана, защото ние бехме човекоядци. Сега щеше да вреш там и щехме да ти изедеме. А този кръст и тия мисионери промениха нещата. Не съм съгласен с това, което в неделя се говори. Има интернет, има Библия, има Евангелие. Като не им е ясно, да дойда да ни питат. Да дойда да ни питат. Мисионерската дейност в България е към нулата. Пастирската също. Не, аз не съм пастир. Много хора ме наричат пастир Петър. Не съм никакъв пастир. Аз съм проповедник на Евангелие. Такъв е пастирът. Какво прави пастирът? Само храни овцете ли? Ама, освен че ги храни, той ги и дой. Истинският пастир. Ама ги и стриже. Ама ако некоя е болна, веднага взима мерки и я лекува. И той знае на всяка овца какъв е характера. Какъв е характера? Това е пастирът. И защо не се разрешава на свещениците или пастири да бъдат от същото село? Защото те ще познават хората, те си познават, те ги познават кой каква му е болката, какво го боли. А ще го пратят некъде в някое село, дето не познава никого, за да не може да се развива тая дейност. Да не се развива тая сакън народа ни да не повярва и да не бъде благословен. Сакън. Но, казвам, заключение. Напоследък имах откровение. Бог иска да спасява бивши членове на комунистическата партия. Намира ги, че са готови за покаяние. И ние един след друг. Миналата неделя бехме при такива хора, които се отказват от партията, приемат Исус, новородени са, Господ ги изпълва със сила, каят се и най-интересното е, което на мене ми направи впечатление, че са жадни и гладни за Словото Божие. От 12 до 8 часа аз си тръгвам и казвам, стой, говори,
И те така гледат ме в очите и всичко гълтат и по... Тука некои видя, Панчо ли неква, че съм на неква нива, нивата била разорана. Наистина е разорана. Наистина България е разорана нива, сега е време да се проповядва Евангелие. И докато други казват, не, нема да се откажа, тая жена вика, утре отивам на събрание в партията и им казвам, писна ми от вас, ето ви книжката, аз ставам християнка. Аз ставам християнка, защото виждаме с какво се занимават, с какви неща. И така, нека да държиме истината, да държиме това Слово Божие и да не се плашиме от авторитети, които са решили. Абе, той тук е искал Святия Дух да каже нещо друго. Той искал да каже нещо по-друго. Искал е да каже точно това. Искал е да каже точно това. Затова адвентисти, които говорите, няма бездна. Има бездна. Исус казва. Исус казва. Бесовете знаят, че има бездна, а вие не знаете. Бесовете, които беха в Гадареница, когато срещнаха Исус, му казаха, не ни изпращай бездната. Те знаят, че има бездна. Адвентистите казват, че няма бездна. Не ни изпращай в бездната, защото там е страшно. И когато говорих на една, на едни хора там, една сестра казва, ти откъде знаеш, че има бездна? Словото Божие казва. Кое е Слово Божие? Ами това Слово. Исус казва, а и бесовете казват, да не ги праща в бездна. Значи те знаят. А ние човеци да ями, нема нищо. Нема нищо, като затворим очи, ще видим дали нема. Сега, ще се молиме, но има едно предложение. Едни сестри предлагат, защото са на работа и закъсняват. Много искаме и ние да изпееме една песен заедно. Така че след мене една песен и после брат Димитър. Нали, никой не ни е поставил някакъв ред, който да е, нали, нареден тук, така ще пеете, па после това ще правиш. Кажи, брат Христо, нещо не си доволен. Не, днес към един последен ден, нещо да им уточняваме по това, което чета. Да. Чути стих. И видях престоли и на тях, които бяха наседени, и на тия, които бяха наседени на тях, те даде го да съдят. Видях и душите на уния, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исуса и поради Божието Слово. И на уния, които не се поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белъга на челото си и на ръката си, и те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Значи тук да видя колко груби хора има. Първо, това въпрос за тия душите. Как е видял, не знам, но каза, че душите ги е видял апостола. И видях, нека това, нали по тая версия да го стима. Първо, които са обезглавени. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие и ония, които се не поклониха на звяра, нито на образа му и не приеха белега на челата и на ръката си, те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Не става въпрос за днеска. Душите! Видях душите, не видях телата на тия, които сега управляват, както някои говорят, нали, че сега е 1000 годишно царство. Какво е това 1000 годишно царство? Къде е Христос? Ама Христос от небето управлява. Не е верно това. Това въпрос колко души, тук има ли души, които са, телата им са били обезглавени, обаче има и други, които... Ама те са обезглавени, телата им са обезглавени, а душите им са живи. Ама всичките тия тук са обезглавени заради Словото Божие, а има, които не са обезглавени, но пък не са се поклонили. Това иска да разбера. Еми... Или е само една група, или са 2-3 групи? Ами не е само една група. Исус каза на този, на Петър. Петър го попита, какво ще стане с нас, които оставихме
домове, имоти и така нататък. Какво ще стане с нас? Исус му каза, когато припаки битието, така е записано, при възстановяването на всички, когато Божия Син седне на своя престол в царството си, вие, християните, ще седнете, вие, апостолите, ще седнете на 12-те престола и ще съдите 12-те Израилеви племена. Ще съдите. Те ще съдат. Вие сте царе и свещеници. Кво се разправят? Царете и свещеници какво правят? Едни служат на Бога, прославят Бога, величаят Бога, царете съдят, управляват. Съдят, управляват. Дали са тия, които са били първите християни, дали са тия, които не са се поклонили на Антихриста, дали са тия, които не са приели печата на ръката и челото му, няма значение. Това са верните, които са устояли до край. Това са верните, които ще управляват. Какво те смущава? Да. Не ме смущава и се отръпва. Имало разлика. И каква разлика? Всички ще бъдат обезглавени. Едни мъченици, има едни изгорени, има едни разпнати, има едни... Има едни обезглавени. Има едни път си умират без да бъдат страдали. Тие, които ги науби, и всичко живява. И всичко живява. Може би всички, особено обезглавените, които са мъчениците за Христа, за Словото, има и други, които не са обезглавени, но не са приели печата на Антихриста. Ами били са верни, тия, които са отстрел. Значи има две. Ама тия, които приемат печата, няма да участват първото възможност. Да, това беше. Да се разберем. Най-различни са, едни са гонени, други са апостол Ян, си умира от собствена смърт. Това не значи, че той не е обезглавен и няма да участва и няма заедно с Христа. Има степенуване, Христос го казва. Казва, че всичко е грешно, ама един, който върши по-голям грех. Той го казва. За какво има предвид, не знам. Но го казва. Друг, ще има наказание за всички, ама един ще получи по-голямо наказание. Да. Също той... Съвсем друг значим, както ни си го представим. Един, който е обезглавен и е оставен до верност... Той ще получи по-голема награда. Това са направо место мъчениците. Това са мъчениците. Ама също той за новия апостол Павел казва... Една е светлината на слънцето, друга е на луната, друга на звездите, а и звезда от звезда се различава по блясъка си. И затова по-добре е тук, нали, да устоиме в този живот, колко 70, 80, 90, 100. И брат Димитър казва 120. Той слага там границата, да ни държи Господ до 120. И после на къде? Трябва да преминем. Колко са? Колко са? Като че и вчера бех дете и сега отивам вече към 80. Какво е това? Живота минава и от нас се иска да останем верни. Да останем верни. Да не се покоряваме. Защото ви казвам, защото номера е на дявола е да контролира човеците. Включително чрез пастири, свещеници, владици, патриарци, папи и така нататък. Да контролира човека и да го накара да се отклони от Евангелието и да се съгласи с нещо, което не е така. Което не е така. Много често ме питат хората, какво искал да каже апостол Павел, какво искал да каже Исус. Еми, казал ли това, което искал да го каже? Запомнете го това. Казал ли това, което искал да каже? Другото е измислица от човечите. От човешки измислици. И сега борбата е за контрола. Контрола заради парите, контрола заради десятък, контрола. Давайте десятъци. Колко пъти казвам, това е пример. Един брат Димитър го каза, най-големия производител на сапуни в Съединените щати. Не дава десятък, дава 20, 30, 40, 50, печели повече и дава и отделя само за себе си и за семейството си. Другото дава за мисионери и за разпространение на Евангелието. И Бог го благославя. И го благославя все повече и повече. Но тая проповед, ако не даваш децата, няма да видиш небето или лицето на Бога, е лъжа.
лъжа. Защото Исус пита апостол Петър: Петре, от кого царете събират данъци и мита? От синовете или от чужди? Мисля учителю, че от чужди. И така синовете са свободни. Запомнете го, свободни. Обаче има една хитрост. Аз ще давам десятък и Господи, ти си задължен да ми дадеш 100. Нали? Клон за кокошка. Ще ти давам десятък и ти ще си задължен да ме благословиш. Разбирате ли къде е лъжата? Това е измама на дявола. Аз си плащам данъка тук на общината. И сега да отида при кметицата и да й кажа: Господин кмете, аз си плащам данъка, сега ти трябва да ме благословиш, ти трябва да ми дадеш еди клос. Нищо не очаквай, даваш си и заминаваш. Плащаш си данъка и си заминаваш. Не очаквайте от това, че бъдете благословени, че си давате десятък. Обаче синовете, ако може, дават. Ако могат, дават 20, ако могат 30. Кой колкото може и колкото иска, а пак казвам на баща ми, не съм му дал десятък. Аз не съм му дал. Вие на вашите бащи, ако сте давали десятък, си отделен въпрос. Но аз не съм му дал десятък. Само съм взимал от него. Сигурно и вашите синове и дъщери, те само взимат. Добре, сега ще прочетем, много бележки има и тук ми казаха, че трябва да се прочитат, защото Господ е много недоволен от това, че ние ги казваме наведнъж. Ама и да ги четеме по 10 пъти, аз вярвам, че Господ ги знае преди да са написани. Преди да са написани тия бележки, Той ги знае. Сега има ли време? Исках само малко нещо да ви прочета, защото ние се срещнахме там с едни адвентисти и не само адвентисти, но и други богослови говорят, че нема ад. Искам да ви прочета малко от това, аз съм го записал тук в книгата на... Извадил съм го от книгата на професор Така, в книгата си Модерният човек пред живота, смъртта и безсмъртието, православният богослов, доктор по богословие Иван Панчовски, се опитва да докаже, че учението на църквата за ада и думите на Спасителя са измислици. Той пише: това учение за ада е най-безобразна, най-безбожна, най-антихристка и най-сатанинска кошмарна измислица. Може би някога във времето на духовна и нравствена изостаналост и грубост на човечеството то да е привеждало люди към Бога и църквата, но в днешно време на духовна и нравствена издигнатост то се е превърнало в камък за препъване на модерния човек в неговия път към Бога и църквата. Който се опита да погледне на ада и на вечното проклятие от гледището на Бога, неизбежно ще признае, че адът е не само непонятен и възмутителен, но и недопустим. Кой може смислено да гласува вечно проклятие с учението на Божията, смислено да съгласува вечното проклятие с учението на Божията любов? Какъв ще е този Бог, небесен баща, който приготовява ад и вечни мъчения за човеците, които любимите чада, създадени от безмерната любов по негов образ и подобие? И така, когато точно четех тия думи на Иван Панчовски, имаше едно предаване по не знам коя телевизия и разговаряха с директора на затвора. И той каза: всички серийни убийци в затвора, които са осъдени на доживотен затвор, твърдат, че са абсолютно невинни. Има ли затвор? Има. Има ли Сибир? Има. Кого пращат там? Светците? Светците?
Верно е, че когато докладване на Сталин, че между евангелистите има много добри хора, много святи хора, добри, достойни граждани на Съветския съюз, добри работници, но има и такива, които създават неприятности на партията и правителството, Сталин отсекал. Всички да заминат за Сибир, а Господ ще си отдели своите си и ще ги възнагради. Всички да заминат за Сибир. Защо има Сибир? Защото има престъпление. Ако един грех на един убиец влезе в Небесното царство, Небесното царство ще стане грешно като земята. Ако един, който мрази, мрази брат си и е пълен с омраза, издъхне и каже, не му прощавам, ще влезе в небето и ще занесе омразата в небето. Нема да го пусне Господа. Архангел Михаил ще му каже, марш долу. Ама аз ходех на църква. Ходиш на църква, ама мразиш братцата. Мразиш братята си. Затова виждате, ето много известен Иван Панчовски, богослов, учител. Но резултата е такъв. Не вярва, че има. Как може? Еми може. Може. Как може? Може и има наказание. Тук е казал, в четвъртък ли ми казаха, че кога е проповядал брат Евгений в неделя ли, и казал, абе, тояшката помага, вика, на моите дъщери, като им отвърта по един шамар, вика, държи им влага за няколко месеца. Слушат няколко месеца. И след това, като им отвърта още по един шамар, още няколко месеца им държи влага. Има значение. Има си значение. И затова Господ ни предупреждава. Не може Исус Христос да ни лъже. Не може. Запомнете, има ад. Има рай, има ад. Ще дойде време, когато затворим очи и всички тия, които са говорили, и господин Панчовски, и той, като е затворен и видел, а и всички останали са видели, има ли, нема ли. Жалкото е, че за съжаление една голяма част от нашите братя, които са много ревностни, пазят седмия ден, не работят, нищо не пипат, не вярват, че има ад и че има рай. Ама те с тая своя декларация правят Исус Христос лъжец. Правят Божието Слово лъжливо. И ще отговарят за това, че са лъгали, че Иоанн е видял това и че ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Ами там ще бъдат. Това е истина. Добре, четеме нужди. ВМА, 10-та, 4-та стая, неврохирургия, неделя от 14 до 16, свиждане за Гошо, опериран. Сестра Иванка от Ахтопол, Георги Михов Том. Добре това. Се отнася за мен. Ще видим дали ще можем да го посетим. Искам да ви кажа, че не е редно по болниците да обикаляме, защото негодуват лекарите, а също и не дейте пред лекарите да говорите, че ние се молихме Бога и цари, а ние какво правихме лекарите? Какво правихме? И по този начин ги дразните. И те са настроени против нас. Редко, много рядко е случай във военната болница, един лекар ме покани, влезни, помоли се за този човек, но аз ти казвам, че това момче е от катастрофа, мозъка му е сплескан, нали, поддържат го на там изкуствено дишане, нема начин да оживее. Но може па и да стане чудо, влезни, помоли се. Докато другите не годуват, мръщат се, мислят, че ние им взимаме там, ще почваме да ги царяваме по болниците и те ще ги съкратат от болниците и няма да могат. Какво правят хората по света? Казват на болния, болен си от рак, моли се на Бога, моли се на Бога, болен си от рак. Ние се трудиме, но ако Господ не помогне, загубен си и той взима мерки, а тук се крие.
Докато си отиде, се крие, крие се диагнозата, болен си от бронхопневмония, той е болен от рак на белия дроб. Болен си от стомаха, той е болен от рак на стомаха. И така нататък. Да му се каже истината, да знае, да се подготви първо духовно, а и ако иска да повярва и да търси спасение. Ама, брат Петре, тя е болна от рак, сега ще отиде, ме болен, но няма да й кажа, че е болна от рак. И какво да правя, като ида там? Еми, помоли се Бог да й цари. Еми, да й цари, ама аз какво трябва да кажа, от какво да й цари? От какво да й цари? Исус ги пита, какво искаш да ти стора? Ми да ме очистиш от проказа. Какво искаш ти? Ами да прогледам. А ти какво искаш? Еми, ръката ми е изсъхнала да се възстанови. А ти какво искаш? Еми, нещо съм болна от бронхопневмония. Еми, добре, се помолим от бронхопневмония, Бог да ти изцели, ама от рак няма ти цели. Ми трябва да кажете истината. Това е положение. Рано или късно, роднина, близък, приятел, ще си преминем от тази земя. От какво ще да е? Ли от едно, или от друго нещо ще стане това тяло да се разчупи. Това тяло да се разчупи. Но, редното е, църквата и болницата да си помагат за изцелението на хора. Не едни и други да се отричат. Да си помагат. Като трябва доктора да ти превърже крака или ръката, или да ти извади зъба за болекар или така нататък, но пак отивай с молитва. Господи, хвани ръката на лекаря, хвани ръката на заболекара, защото от едно неправилно извадене може такъв абцес. Има и случай от зъбен абцес, са умирали хора. Румяна за изцеление на пръста и за изцеление на огорчението в сърцето и от близък човек. Амин. Нека да се молиме. Има много наранени такива човеци. Обръщайте се към Бога. Прощавайте на тия, които са ви наранили и нещата ще се променят. Сега във вторник ли беше? Във вторник. Една сестра, я питам, ти това семейство обичаш ли ги, почиташ ли? Обичам и ги почитам, но не искам да ги поздравявам и не искам да ги виждам. Питам семейството, вие тази сестра обичате ли, почитате ли? Обичаме и почитаме, но искам да говорим с нея. Обаче става така, че в неделя се молиме тук, вали дъжд навънка, тя излиза навънка, и един от тия братята върви с колата си там, идва след нея и тя си помислила да ще да спре, да ме откара до спирката, да не ме навали дъжда. И не ще си, той спира до нея и вика, искаш ли да те закарам до спирката? Ами искам, ама не мога да си отворя вратата. Отваря и той вратата, качва се, обаче там някакви пияни са изпречени на колата и той е закарал долу. До другия автобус, който е много близък, поговорили си. И те отделно сега ми се обаждат. И тя каза, като слезнах от колата, някаква тежест се свлече от мен. Някаква тежест се свлече от мен, защото тя ми казала здравей. И той ми се обажда по телефон. И казва така и така. Когато я поканих, някаква тежест се свлече от мен. Моля ви се, спрете с тия амбиции. Почитам го, но не искам да го виждам. И какво е това? Какво е това? Той, дето те е наранил, иди при него и му поиска и прошка. На него ще му бъде по-лесно. На тебе ще бъде по-лесно. Защото на него дявола го държи и вика, нема да искаш прошка, тя си заслужава да я наклепаш, тя си заслужава да я обидиш, тя си заслужава. Кой е по-силният? Той е който поиска просто. И тогава ти му подаваш ръка, правиш мост между тебе и него и се установява и се разчупва и вижда, че всичко това е дяволска работа. План на дявол. И така следвайте тия хора и сега викам какво ще поздравяват. О, ще се поздравяват. Нема проблем. Какво казва Исус?
Ако поздравявате само ние, които вас поздравяват, какво толкова вършите? Какво толкова вършите? Защото има хора, които само себе си, само адвентисти, само, нали, няма да... Не искам никога да обида, но ме поканиха в Илинци да се моля за един умиращ човек. И аз влизам там, си подавам ръцете и казвам, слава на Бога! Те казват, ние със съюзните не се ръкуваме. Ние със съюзните не се ръкуваме. Добре, не се ръкувате, но аз казвам, слава на Бога, не казвам нещо грешно, страшно. Ми нема да има изцерение. Какво е това? Фанатизъм. Само сме ние. Само сме ние. Какво толкова правите, ако сте само вие? Моля всички брате и сестри да се молят за синът ми Руменчо. Бог да го изцери. Вярвам, че Бог ще го изцери от всички болести и Бог да изцери ръчичките. Бог да премахне от очичките му всички точки, които му пречат. И аз вярвам, че Исус ще го изцери. Амин. Бог да изцери, да се смени на Руменчо. Бог да го помилва. Да се помолим. Бог да покаже милост към вдовица с две сирачета, да живеят където и каквото Бог иска за Негова слава. Сестра в Господа моли за молитва за тая вдовица с две сирачета. Бог да й помага, но който може и я познава също да помага. Да се помолим за моите близки, да повярват и Господ да ги пази и им говори, защото мен, като им говоря, не иска да ме слушат. Това е нормално. Няма да те слушат. Те искат да видят в теб, сестра Стоянки, Христос. Искат да го видят. Свети си като Него, не да им говориш. Така всички наши роднини искат да видят Христос в нас. И те са много взискателни. Към себе си не са взискателни, но към нас наблюдават ни. Ти това не можеш да говориш. Ти така не можеш да се държиш. И като го видят, тогава ще се обърнат. А не да ги ругаете близките, да ги хулите и да искате те да станат християни. Ми няма да станат. Да се молим за освобождение и развързване на Виктор и Християн от всеки лукав демон, за мир и работа. Благодаря ви. Амин. И за мир е важно, и за работа е важно. Работа. Същата работя. Работя за 47 лева. Които ми се ми молитви Бог да ми открие работа. Аз вярвам, че Бог ще ми открие. Не знам каква е тая работа за 47 лева. От тук е започва. Бог знае нуждата също и за синът ми. Брати и сестри, моля ви от сърце и душа. Румен Катев чака документ и аз вярвам, че Бог ще подпомогне. И подпомагайте ми в молитва за Румен Катев. Господи, моля те, дай покаяние и промяна в живота на Борис и отвръщение от алкохола. Господи, и на Диляна, дай мир Божий и спокойствие на душата. Петър и Силвия, дай им здраве и спокойствие, за да може да си вземат изпитите благополучно. Колко пъти говориме, дай отвръщение Господи на Борис, обаче Борис, ако не иска, няма да му даде отвръщение. Има свободна воля, разберете го. Няма да стане, ни давайте такива бележки,
Той иска ли да се откаже от алкохола? Не иска, няма да стане. Искаш ли да се откажеш от цигарите? Не иска, няма да стане. Разберете го. Бог е дал свободна воля. А това, което ние правим, се нарича чародейство. Чародействаме този човек да се откаже от цигарите. И ще се откаже, като се разболее и като лекаря му каже, ако продължаваш да пиеш и да пуеш, ще умреш. И той се оплаши и се откаже. Ама ще се разболее. Това е път. Има два начина. Или искрено покаяние, той да пожелае, или шамарите. С шамарите. Ама не, ако може така Бог да го освободи от цигарите, без да го наказва. Или не става. Не става, защото не иска. Господи, помогни и цари. Болна съм от пневмония. От Тебе чакам, лечи. Помощ и царение. Мара. От пневмония е болна. Мара. Да се помолим за моята майка Петрана. Има проблеми с дишането. Брат Георги. Амин. Веселка Христова Иванова. Диагноза. Цироза на черния дроб, 51 години. Господи, милост за тази веселка. Цироза на черния дроб. Лоша болест. Милостиви святи Боже, идвам при Теб, Татко, с моите здравословни проблеми и моля за Твоята божествена закрила и целение. Вярвам, че само Ти можеш съвършенно да очистиш бъбреците ми, панкреаса, да отнемеш болката от краката ми и умората от сърцето ми. Моля Те, Боже, помогни и на внучката Естер да те познае и привлечи внука ми Георги отново при теб. Твоя дъщеря Здравка. Амин. Господ да се смири на целия Твоя дом. Господи Исусе Христе, моля Те, който съдиш по сърце, отсъди справедливо за имотните проблеми, които възникнаха след смъртта на съпруга на дъщеря ми. Благодаря Ти, Господи, сестра в Господа. Амин. Искам тук да Ви кажа, че някои християни се правят по-милостиви от Бога и лишават децата си от бащинията си и от наследството си. И ние вчера говорихме с един брат, майка му раздава налево, надесно всичко и те сега не е какво да ядат. Това е глупост. Майката трябва да се грижи и бащата за наследството, щом си ги създал, ти трябва да се грижате. И това наследство да остане върху тях. И много християни, нас не ни трябват, ние ви нас не ни трябва, наследство нас не. Вас не ви трябва, ама Бог казва да го предадеш на потомството. Да го предадеш. И това е една лъжа, която ви мамят уния другите и те грабят грабителите и казват, о, много хубаво, щом не щеш, ние искаме. Брати и сестри, моля ви да се помолим за внука ми Виктор, който е на 9 месеца. Ако му правят скенер на главичката, всичко да бъде наред. По милост Бог да премахне всичко лошо. И Виктор да бъде здрав и хубаво бебе. Здраво и хубаво бебе. Вярвам, че Бог няма да допусне най-лошото. Амин, сестра в Господа. Не се притеснявайте от това, че ми направят скенер или че на некои ще му направят скенер. Ето аз познавам такива сестри. Беше ги много страх. Болях и главите. Сигурно имам тумор. Сигурно имам тумор. Отидаха, направим и скенер. Нема тумор. Нема нищо. И се успокоиха. И се успокоиха. Какво страшно има да ти направят един преглед? Бои ме, корема Олени, сигурно има мрак. Направят му там, как се казва това? С една тръба. Нема нищо. И той се успокои. Така че не се плашете от тия преглед. Да се помолим за Иван, 4 годишен внук на Иван и Къна от Герман.
Има проблем с ушите. Не чува. Ушите му се пълнят с гной и се запушва. Бог да покаже милост. Бог да ви благослови. Подкрепете ме, Мариана. Амин. Той е племенник на Мариана. Ама да взимат мерки, бе, как може това дете му течат гной от ушите? Много опасно. Пътувам с един генерал там, началник на Доброславци, и вика, говори по-силно, че не чувам. Не викам нищо, аз не дочувам, ще се разберем, по-високо ще говорим. Викам, сигурно там от самолетите, като си летел, нали, от гърмотевица. Не, бе, вика, от един грип. Ухото ми протече, вика, аз не вземах мерки и едното ухо не чувам се. Взимайте мерки, а не играчка. Не разчитайте сега, ако има вяра майка му, да се вяри, да се моли Господи и цели го. Ма като нема вяра, да му промият ушите, да вземат мерки, да се направи там, каквото трябва. Като има вяра, трябва да измие охото. Като имаш вяра, охото трябва да го измиеш, ти не е колко да го измиеш. Това трябва да се вяри в Бога, записува и вижда. Моля? За малко му говорила, каквото и после пак. Месеци. Ама пак, ама нещо има там. Знаеш ли какво има? Ама знаеш ли? Не, ние се молим, ама няма да стане. Майката на детето да се смири. Майка му не се смирява и не се покорява на свекървата и на свекъра. Аз го знам каква е работа. И за това идват тия шамари. Тя иска да командва. Бе, не може да командвате. Да се смири и да се наведе и да каже, да й каже майко. Айде, ако не иска да каже майко, да й каже госпожо. Да. Ако не иска да каже на кънчето майко, да каже госпожо, моля ти се, прости ми. Разберете го това. Разберете, реда е такъв. Такъв е реда. Свекървата и свекъра обичат децата, внуците, обаче сина като навири глава и снахата и викат, не ви признаваме, вие нищо не сте ми дали или нещо такова и тогава няма да има резултат. А тя постоянно се оплаква, нали? Няма да стане така. Лош свекър, лоша свекърва, но това са. Тя си го избрала, оженила се за него, трябва да ги търпи. Ще се молим и ще има за това детенце Иванчо резултат, когато майката се смири. Това и предай тя ти сестрата. Предай да се смири. Брати и сестри, молете се Бог да отмени операцията на внучката ми Михаела на ухото, ваша сестра Димитрина. Амин. Ами не знам дали трябва да я отмени операцията. Ние не знаем. Но ще се молиме Господ да я цели. За сестра Милка да се помолиме с много силни болки и не може да става. Диагнозата е рак на гениталите. Но ние ходихме. Обаче това не е син. И ходи в Конгрешанската църква. И философства. И вие ли ще изцелите майка? Ви ние няма да изцелим майка ти, бе муче. Млъкни излез навънка, пречи за изцелене. И тя вика, пречи ми, не мога да се моля. Философства тук на главата ми. Философства, защо не съм, немала съм вяра. Немала съм. Ти като имаш вяра, изцели майка ти. И цари майката, разгневен, негодува, не може да има, казва ми, не може да има, когато може, аз нямам някакви претензии, че съм нещо, нали, както там някой казва, че съм господин никой, ама не съм господин никой, а съм господин Петър Веле. Нали, така съм записал. Не съм никой. Но ако вие посрещате Божиите служители, свещеник ли, пастир ли, проповедник ли, и го посрещате с гняв, какво искате и цереле? С негодование, с ние вас не ви признаваме, ние не се ръкуваме с вас. И какво и цереле искате? Бог се противи на горделивите. На смирените дава благодат. На смирените, смири се. Смири се и ще има резултат, ама не може да се смири.
Той познае от баща си, познае от майка си, той всичко знае. И това пречи на царя. И тая жена няма... Той вижда на къде оти. И Бог го допуска това, за да може той да се смири. Защото ако не се смири, ще се събуди в ада. Независимо, че всеки ден може да ходи на църква. Всеки ден може да кисне в църква. Ако не се смири, знаете, гордостта е какво? Смъртен грех. Но ще се молим за тази сестра Милка, тя е много мила сестра, но и друго нещо и кажи, сестра Цецки, ти видя, Димчо взема една книга, отвори я вътре другара Сталин. И вика, какво, за кво ти е другара Сталин цялата? За кво ти трябва? За кво ти трябва? Ми това е история, това не знам какво. Не я пипа и аз служиха това. Извинявайте, че се повтарам. Отивам при моя първа братовчетка, двете ни, майка ми и майка и са сестри. И се моля, и виждам мазето и пълно с портрети на другаря Лени. И чувам, кажи на братовчетка ни, че ако ни свърли тия портрети на Ленин от мазето, няма да бъде изцерен. И аз си казвам, аз не знам какво има в мазето под нея, тя е на леглото, а отдолу мазето портрет е на Ленин. И тя казва, моя зет беше доцент в ВМИ Ленин. И когато станаха промените, събра всички портрети на Ленин и ги докара тук в мазето. Еми кажи му да си ги вземе и да си ги сложи в апартамент. Ето нема пешко, Бог няма да ме изцери и заради едни картони, тук и заради Лени. Абе, сестра, щом Бог каже, няма да ти цери. Сега сестрите от нашата църква приеха такъв верижен пост, ще се молиме, ще дойдат пастирите да ме помажат и Бог ще ме изцери. Отидах си след няколко дни, ми се обади сестра ми, Анка е починала. Няма да ти цери. Бог каже ли нещо, направи това и ти не го правиш, няма да ти цери. Няма сестри, няма братя. Да поста да правят какво си истина. Защо? Защото сте непослушни. Господ държи на тия неща. Разберете го. На Милка това е причината. За кво е тая книга за Сталин там? Какво ще научи Сталин като го? Или друга книга, на Ванга, или некой друг. Знаем за Петромир. Една книга Доктор Фауст и докато не е свърли, няма освобождение. Брата и сестри, да се помолим за Атанаска. Бог да замени по милост всички ракови клетки с нови здрави клетки и да я върне от смърт към живота. Бог да извърши чудо на Неговата милост. Амин. Ами, сестро, не знам, ама не можем да му даваме акъл на Господ, какво да прави. Дали? Господ да изцери Атанаска, какво ще прави, той си знае. Тия клетки да замени с други. Все едно му казваш, Господи, ти не знаеш, ама аз знам, че ако замениш тия клетки с нови клетки, работа се оправи. Господи и цари Атанаска, брата и сестри, да се помолим за зет ми 7 години, няма работа, а е много и много ни тормози. Бог да ви благослови. Ами няма, ама да търси сега, като нема една работа, да почне друга. Работата не е срамота, ако трябва да се мие, ако трябва да се чисти, ако се мият чини, там коли да се мият, има работа. Има работа, обаче ние като им казваме, бе там има в една такова мивка, търсат един човек, да измръзна там, да... Ма какво ще измръзне? Да тискаш един бутон и то си има мивка там и мие колите. Търсите работа, като ви се предложи, не искате. И какво става? Неква специална работа. Специална работа, дето оня Бойко Борисов вика, един търченин дошъл при Бойко, иска работа и казва, каква работа иска? Ми да намира ману, вика. Ману, мана да намира.
Подкрепете, брата и сестри, в Господа брат Николай и сестра Лиляна. За здраве освобождение от злото на Николай и за работа Господ да покаже милост към сестра Антуанета, да я изцери напълно. Ами Николай да търси работа. Той сега се амбицирал, че не му дават болничните. Ама не са прави да не му дават болничните. Той е такъв зъботехник, работил с машината и изфъркна едно пърчело да го покотам, дават му болнични, болничните не искат да му ги. За амбицирали си, няма да ти ги покотам. И да търси работа, да търси зъботехник на друго место, да се маха от там, като не го плащат. Но ще се молим за него. Да се помолим за Александра. Александър, на 42 години, болен от рак на черния дроб, с разсейки по костите. Александър, милост Господи. Скъпи брата и сестри, молете се на Бога за мен и дъщеря ми. Кристина, за здраве и освобождение от злото. За мъжа ми Васил, да привлече Господ към себе, да го привлече към себе си. Амин. Боже Господи, наш Исус е Христе, дай назет ми Александър спасително покаяние и пълно изцеление. Дай му дух на мъдрост и откровение, за да те познае. Просветли очите на сърцето му, за да може Александър да узнае каква е надеждата, към която го призовават, какво е богатството на славата, твоето наследство за светиите. Амин. Милост за Александър може би става за един и същи човек. Нема значение и двама да са, ще се молим и за тях сега. Аз предлагам Лиляна, Надежда Мария и Ивана, и бащата на Ивана, мисля, че беше Димитър, но може би забравих, не знам, който е опериран от тумор в главата, половината му тук глава я няма. Но сега е получил, той е бил добре, но сега е получил инсулт и лявата ръка и левия крак ги замита. Ходи, но говори, но трудно говори за целия този дом, който го посетихме и ви казах, че ни гледат в очите и поглъщат и това е една разорана почва, където вярвам, че тия душички Господ ще ги приеме, ще ги благослови. Дали майката Надежда е била партиен член, отказала се и хвърлила им партийния билет. Мария е още член на партията, но каза, че се отказва от тая партия, защото е видяла какво са направили там в Фещера, старали се да ограбят, да съсипат там предприятията. Но те се борили, слава Богу, единственото предприятие за производство на лекарства за животните, се намира Пещера и те са устояли там пещерци, да не бъде съсипано, защото иска да го съсипат, за да го приватизират и някой да го вземе за жълти стотинки. Това е кръци и разбойници. Това е истината. Това е истината. Грабители, дето брат Христо ги нарича и така са. Да се молиме за Диляна, Кристабела и Мария, едно момиче, което не слушаше баща си и майка си, не слушаше баба си, сега е закъсала от тежко състояние, но е виновен бащата, защото е давал по 50 лева за джобни пари. Какво е това? И той е казвал, ето ти 50 лева, 30 лева ще ми върнеш, но тя като ги похарчва, казва, ами тате похарчи ги, той е добре, щом си ги похарчва. На едно дете да му даваш 50 лева джобни пари. И ето резултата си. Но ще се молиме Господ да даде победа. Да се молиме за една сестра Мария, която има рак на дясната гърда от град Пирдоп. Тя е потърсила помощта там на Божия църква, но нещо се е наругали. Тя е много наранена, не иска да ходи на църква. Трябва да сме много внимателни с болните. Те са болни и лесно се нараняват. Да се молиме за тая сестра, да им прости,
каквото се е наранили. Да се молим за Георги, рак на белия дроб, Марин, рак на костите от Варна, Кристиян е включен 7-годишно момченце на хемодиализ, за да се смири Господ над него. Сестра Анка, болна от Паркинсон, майката на Робер, Господ да се смири над нея. Брат Сашо от Горна Оряховица се обади да се молим за него, не може да дойде. Брат Петър, мултиплена склероза, с нощи казаха, че е открито някакво лекарство, само че пробиотик, така го наричаха, пробиотик за мултиплена склероза. Трябва да се позаинтересува майка му и той самия за тая мултиплена склероза. Господ да се смени за него. Да се молиме за петия, за очите, за крака и малко Господ да й помогне да се отърси от гордостта. Да се молиме за брат Димитър, той казва, моля ми се, молете се Господ да ме освободи от тая гордост. Защото е едър, висок и счита, че около него всичко трябва да е на колене. И трябва да му се покорява. И той иска да се смири, старае се да се смири и Господ да му помогне и не само да се смири, но и да му потръгне в бизнеса. Ние вярваме, че вече е потръгнало. Да се молим за брат Иван, има проблеми с очите и ушите. Господ да подейства за сестра Мария, десния крак, нещо не я слуша, да се молиме той крак десен да заработи нормално и да премахне болката. Да се молиме за сестра Неджибе, внуци и правнуци и за това дете Мехмек, защото той е пораснало, той е обладано и а дявола чрез него ги тероризира. Тероризира ги това дете да бъде развързано и освободено. Но за да бъде обладано, казвам ви, нали, на тех им казвам там, ако тук има някои от родините му, роднините. Обладаването става, когато живеете без да се венчани и без да се узаконени. Живеете в грех. И децата ви са нечисти. До 10-то коляно. Страшно е. Страшно е. Разберете го. Бог си пази авторитета на Словото. До 10-то коляно сина на блудницата да не влиза в Божието общество. Така пише. Не съм го аз писал. Така пише. Тук дойде една сестра, кога беше във вторник, да се молиме Бог да ми даде дете. Там на вратата беше. Имаш ли имаш? Не, нямам. И как ще даде дете? Еми ние така живееме. Ема, подписахте ли в съвета? Не, не сме. И какво дете ти даде? И нема да се молим. Идете, подпишете, венчайте се, благословени да бъдете и детето ви ще бъде благословено. А некои искат деца такива, за да им дават помощни и да си живеят, нали, и да си такива, какви беха. Самотни майки. Има самотни майки, които са героини, героини, самотни майки, които са родили такива деца, отгледали, възпитали, обучили ги, станали християни, покаяли се и така нататък. Сестра Розалия, Васил и Кристина, Бог да ги освободи от злото, тя беше дала. Да се молиме за дома на брат Панталей, страте Менушки, малкия Христо, за мир, здраве и царение. За Елия и Антонио. Да се молиме Господа да смири за Антонио и за сестра Елия има... Как се казва това? Щитовидната жлеза. И оттам идват проблеми на много хора. Чувстват се отпаднали, като пребития. Той е от щитовидната жлеза. Затова доста сестри има. Да се молиме и за нея, и за тия сестри. Господ да ги цари. Да се молиме за Цветелина и за едно момиче Надежда, както и за Валентина, майка им. Това момиче,
аз съм ходил в тях. Красиво, беше хубаво като картина, ученичка, обаче пуши цигари. Айде да се молим, Бог да те освободи от цигари. Не, не искам да се молим. Сега, диафрагмата, сърцето е поразено и искат да му направят, как се казва това? Слагат... Холтер. Е нещо на нещо сърцето, за да може да работи нормално, но не могат да го оперират, защото е пълно с вода. Белия му дроб е в окраено състояние. И сега, аз не съм го виждал от тогава, но Цветелина ми казва, сега се е погрознела и изпита, станала е страшна работа. Не може, последствията си идват, младежи. Идват си после, бе, пърлите ги тия цигари, бе, махнете го това алкохол. Махнете го, той е отрова. Измряха маса българи от алкохол, защото алкохола го правиха по времето там на Жан Виденов и на Луканов. Измряха маса хора, защото правиха алкохол от метилов спирт, който е за миене и за чистене. А той е страшна отрова. И маса хора измряха. Мой приятел вечерта дойде при мене да говориме за Бога на село. Дошли сме, вика да поговорим за Господ. Добре, ето за Господ. Аз им казвам, че Бог даде едно ограничение с 10-те Божии заповеди, некакво да нема, да не се разклева народа. Но Исус дойде и даде две заповеди, да обичаш Господ, да обичаш ближния си. О, това не е за нас. И от нас отидоха в кръчмата. Отидоха в кръчмата, пили са такъв метилов алкохол, и той посинял и сутринта умрял, а други едвам го спасиха. Едвам го спасиха. А виж, Господ ги води предния ден да им кажа две думи за Господ. Това не е за нас. Това не е за нас. А те ми беха и двамата много добри приятели. Много добри. Той ми е, ако го викна в 3 часа през утра, ще дойде и ми казваш там, ари сега, камионите са в нас, тук дай да ти направим една къща. Иска да ми направят къща на село. Е, викам, кой да я правя тази къща? Да изставам слуга после, да я мета, да я чиста и да ставам роб на една къща. Не ми трябва никаква къща. Покайте се. Покайте се. Фърлите цигарите, фърлите алкохола, фърлите кафетата, фърлите, махнете наркотиците. Бягайте от... тази компютърната зависимост. Да се молим също за едно момиченце Вяра, на сестра Стефка дъщеря, тя се обади. Ами тя подозира, че се увлекла към, как се казва това, дето не искат да ядат? Анорексия. Предполага, че вече я хванала анорексия. Хубаво момиче, чудесно, добро, възпитано, отлична ученичка и трябва да бъде тънка като фиданка, тънка. Защо трябва да си тънка? Абе глупост, тънка, лъжа, дух, разберете го, дух е това. Хваща ги и обикновено момичета да ги лови. Мъжете много-много не може да ги хване, нали? Защото... трудно се хващат на тая въдица да са точно толкова тънки и високи и докъде да я докарат. Да се молиме за баба Агипе. Има проблем с сърцето, има болки в краката. Леаден. Добре, се молиме за Адипе. Адипе. Адиле. Адиле. Ама тук е Д, А, Д, И, П, Е. Така е написано. Вижда не ви аз па да не... Както и аз толкова виждам. Да не виждам. А Дипе. Както и да е. Ще се молим. Добре.
Ще се молим за всички ваши синове, дъщери, внуци и правнуци. Не ставайте сега да ми кажете, се молим за внука ми, да се молим. За вашите синове, за вашите дъщери, за вашите зетове, за вашите снахи, за вашите свекърви, за свекъри и така нататък. Добре, казвайте, ако има някоя брат или... За? За работа. Добре. Вероника. Какво е на Вероника? Кво беше? В кома. А, Вероника, дето е в кома. От колко време е в кома? Не знам, може би около 10 дена беше. Ами Господ да се смири над нея. Може Господ да го употреби, да види някакви неща и после да ги разказва. Вероника. За Любославчо. Любослав. Значи Любославчо много моля Господ да го развържа най-после. Разбирате какво нещо мъсна 28 години сега, на 8 април. Просто както се смее, гледа на тебе и всичко поваля. И това го дъхва, това поваля. Ние съберем, ако почваме да му се караме, той почва да чука. Ама нема да му се карате. Ами какво да правим? Да валя всичко. Ами ще ти кажа какво? Сега. Вие с майка му трябва да се покаяте, двете. Защо? Защото ти не си се покорявала на мъжа ти и майка му не се е покорявала на баща му. И той е наблюдавал и сега е непокорен. Това е причината. Той е децата подражават. Разберете го това. Разберете го. Ти трябва да викаш към Бога, Господи, не съм се покорявала на мъжа ми. Защото, аз съм покорявала. Какво се покорява? Тук ставаш и казваш, че мъжът ти е глупак. Ама аз казала не за моя. За другия. Не за моя. А как за другия? Еми не знам кой е. Вижте какво. Децата няма да ги възпитате с думи, а с личен пример. Запомнете го това. Запомнете го. Е, сестра ми знае един мой колега, кротък, кротък като агънце. И го питам, абе, Краси, какъв е? Абе, чуда се, викам, теб не може нищо да ти изкара от равновесие. Какво и да става? Става катастрофа, той се усмихва и към брей, тая катастрофа. Завратете там една машина, щеше да изтрепе хората, но съдпа на машината, той пак стои отстрани и вика, е, Господ ни опази. Викам, абе, кой те възпита така? Откъде получи това възпитание, тая кротичи, това мир, който имаш в теб? И той ми отговори. Много хора са ми задавали този въпрос. Много хора. И аз съм се чудил и съм се питал. Баща ми беше летец. Военен летец. Такъв бомбардировач е карал. Нали, такава машина по-тежка. Аз не съм чул през живота си, сега съм на 28 години, баща ми и майка ми да са си казали една дума напреко. И аз съм ги наблюдавал и съм поддържавал на майка ми и съм поддържавал на баща ми. И брат ми е също кротък като мен. Личният пример. Може зад мене да са се били некъде, вика, но пред нас една дума майка ми не е казала на баща ми. И той една лоша дума не е казал. Оттам е тоя мир. Разбрали ме какво ти говори? Сега, майка му не иска да дойде. Баща му идва тук, ама работи, не може да дойде. Майка му да се покая, да поиска прошка, колко пъти говори? Да поиска прошка, каквото е съгрешила от мъжа си. И мъжа е свещеник в дома, запомнете го всички сестри. Не сте свещеннички. Мъжете ви са свещеници в домовете ви. И когато имате проблем, поискайте просто от мъжа ви да се помоли за вас и за децата ви, да ги помаже и Бог ще ги благослови. Защото вярващите човеки са свещеници, но реда е такъв. Такъв е реда. Децата се покоряват на родители, жената на мъжа, мъжа на Бога. Отговорността е голяма. Ако жената поеме, направи оброк, мъжа може да го отмени. Но ако мъжа направи оброк, никой не може да го отмени. Вие разбирате ли отговорността каква е?
Ама вие искате равноправие, вие искате да бъдете равни. Еми като искате да бъдете равни, ще патите. Това е. Ще търпите и ще патите. Ти трябва да се покажеш, ако си хулила мъжа ти. Той е наблюдавал. Майка му да се покае, тя ти е дъщеря, нали? Да. Майка му. Да се покае, кой е хулила и е викала против баща му. И го е ругаял. Да се покае, да поиска прошка и тогава Господ ще промени Любослав. Иначе няма да го промени. Няма да го промени. Това става, за да може да се докарат до покаяния родители. Понеже Господ не иска да погине нито една душа. Нито една душа. А той за това боска, треска и събаря. Защото майката го е правила също. Той е видял, че майката фърля тропа и събаря и той го повтара. Те копират децата. Добре, но ще се молиме. Петър, а още той време от време се получава огрища. Нема температура, нищо не го боли, смее се, яде, има апетит. Изведнъж един фонтан. Това може да се повтаря 2-3 седмици. Какви лекарства? И сега момента, такъв сезон, четвъртия ден, повръща. Еми нещо, ви сега там викайте лекар, може не, да има нещо. Не, лекари нещо не могат да дават му за повръща. Може да има нещо в стомаха, може да има гастрит. Ами един лекар казал, че някакъв рефлукс. Какво това рефлукс? Какво е то? Връща съдържанието от стомаха на човека в гърлото. А, има някаква клапа долу на стомаха, която не се затваря и се връщат нагоре киселините. За тая клапа пие лекарство и пак повръща. Е, не знам, да се помолим. Ами, не знам, сестро. Първо трябва нещата духовно да се оправят и тогава се оправят. Брат Христо, кажи. Благодаря на Бога, че ми пази улиците, пътищата, че ми помага. Проблемите ми личните са и такива древни и много, и останах него деца, но да се молиме за това, изпомена да бъдат разкривани грабителите, първата молитва. Но да се молим Господ да ни освободи от тия грабители. Амин. Защото те тръпчат по главите ни, искат още да ни ограбят и те мярка няма, защото ги хваната от демона се върлюето и те искат и още и още. Да си грабят един друг там. Там пише били едно место, че ще лъжат и сами ще бъдат лъгани. Как пише на едно место? А Господ да ни прости греховете, да ни освободи от тях. Особено тия духовни грабители, които са загнезени в Министерството на просветата и които оправдават нечестиви човеци и не позволяват вероучения и преследват учителите, които проповядват Евангелието. Изобщо да Господ да ги измете от това министерство. Амин. Всичките, които са антихристи. Амин. И желаят съсипването на страната. Ами ви сега, като идват изборите на 12 май, когато отивате да гласувате, питайте там тия поддръжниците, има ли някой от вас тук да е християнин? Няма. Еми, не мога да гласувам. За антихристи. Защо гласуваме за антихристи? Той е много добър, той обещава това ще направи това. Какво ще направи? Трябва всички според мен. Според мен това е това мнение. Да отидем там, да се подпишем. Ако ще правим с билатурата, това си е наша работа. Да се подпишеме. Добре. Защото могат да ни подпишат. Да. Това е лудна работа. На мен ми изчезна паспорта. Отидах в МВР-то и казвам, абе, паспорта ми изчезна. Как ще изчезне паспорта? Къде си ходил? И ходих, викам на родаци, еди, къде си? Ти си го загубил. Отивай да си извадиш нов паспорт. Извадих си нов паспорт, минаха изборите, прибирам се една вечер, паспорта ми на спалнята отгоре върху легло. Гласували с моя паспорт. И аз сънувам, че там на списъците, на две ме, аз не ходих да... Последните избори, викам, няма да ходят. И така и така, че ме подписват, няма да хода да гласувам. Обаче ти не ходиш, обаче ето гласуваха за тебе два пъти. От мое име са два пъти са гласували. Е това какви човеци са? Нечестивци. Еми нечестивци. Нечестивци. И ме отмета там, че съм гласувал. Нечестивци. Ма какво да правим? Защо е така? Ами защото сме отстъпили от Бога. Отстъпили сме. Колко пъти говорим? Колко пъти говорим и колко народ се е покаял? Колко народ се е обърнал към Бога? Колко? А за зеленчуците?
За кое? За земетресението. Не чувам. За земетресението. За земетресението. Не се бойте, сега вие няма да спите. Че се молиме да няма. Една сестра се обади и каза, че има три земетресения. Едното е бавно, второто е сериозно. Кажи, брат. Стомашни болести и за... Да, добре. Господ да подейства. Амин. За работа се молиме за много хора. Кажи, сестра. Сестра Сарка да се помолим. Сестра Сарка. Сестра Сарка. За сестра Ценка също. Какво става Ценка? Ами, сега пак е повторила грипа. Вчера на шанс, грипа, болна, грип. Стоянка, за твоите снахи и синове ще се молим. Нещо друго да кажа. Да се помолим за моят син, малкият син, защото пие, много пиеше ракия, обаче аз постоянно от молитва, постоянно... Ама аз до сега говорих, че не мога да се молим за човек, който пие и не иска да се откаже. Ама сега ракията каза, че е спрял да пие ракия. А сега е минал на бира. По-слабо, да се молим да спре и с тяло да пие. Добре, добре. Ама той трябва да поиска, бе, сестро, кажи се. Тихо! Не, нищо не чувам. Бър. Това гневни. Да. Също виждам в себе си много голяма гордост и осъждение на хората. Ами то гнева идва от гордостта. Те са свързани, нали? Не се разгневява и поради нечестивите, защото това води към злотворство, но има и предвид, че има около точно такива, които се разгневяват, дяволът им праща дразнители, които да ги дразнат, които да ги подвеждат, за да гръмнат, да се развикат, да се разгневат. Затова моли се и като усети, че някой те дразни, моли се за него, Господи, благослови го, но няма да му идиш на къл. И като премълчиш, ще бъдеш победител. А ако искаш да се наложиш, гнева е готов. От налагането, от контрола, оттам идва гнева. Искат хората да контролират другите. Не е каквото аз кажа. И пет пъти на ден може да се мола там, нали, архимандрит Серафим ни казва, Отче наш да се казва на ден по 20 пъти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай мене по 100 пъти, и като се разгневиш, какво? Нищо. Нищо не си казал. Защото се молиш да бъде волята ти и когато някой ти дра, не, моята воля ще бъде. И оттам идва гнева. От това, че искаме да наложиме волята си. Това е гнева. Нищо друго. И затова Господ ни е казал, Господи, да бъде волята ти. Когато идва някой да те дразни, ти си кажи, Господи, да бъде волята. Да бъде волята ти. Ама ще те уволним от работа. Да бъде волята ти. Ама ще накажем. Да бъде волята ти. Ще те пратим в затвора. Да бъде волята ти, Господи. И тогава никой не може да те поклати. Ама за да го кажеш да бъде волята ти, трябва да се смирим. А смирението е много далече от днешните християни. Ама много е далече. Детето иска да се наложи на баща си и майка си. Жената да се наложи на мъжа си. Мъжа си да се наложи на началника си. И затова е тая бъркотия в България. Затова е тая бъркотия. Хората... По света мир има, ето, тия дойдоха от Канада. Ме вика, там живеят хората в мир, бе. Как така тука нема мир? Ама друг свят е там, бе. Бе, там друг свят в тая Канада. Хората спокойни, усмихнати, нема намислил си да стъпиш на това и той веднага спира. Тука ще те изругаеш, така, ей, нема ли там такава пешеходна пътека? Къде изтърнал? Веднага, веднага. Това е невъзпитана воля. Българският народ сме човеки с невъзпитана воля. Това е истина. А тая воля се възпитава от отробата на майките. От отробата на майките. Майките, когато са бремени, да се покоряват на мъжете.
Тогава децата се покоряват на родители. Това е истина. Но ще се молиме, Господ, Бог да те благослови за това, че казваш, гордост има в мен, гняв има. Молете се, Бог да ме освободи от тая гордост. Къде отиде Димитър? Сега изчезна. Пуши цигари си. Да, кажи. Това е дух. И не мога да се спра, ги гриза или шокля. Ами това е дух също. Аз имах колега такъв, силен, две деца има, семейство има и се си гриза рук. Той не ноктите, а тук тия живеца около ноктите. Всичко не е редно. Ами не е редно. Кои си гризат ноктите там? Котките ли? Кой си? Те си ги точат тук. Не е редно човека да си гриди ногти, но това е навик, който такъв порок, навик, който се молим да Господ да го махне от това. А другото заболяване за предвидни спори, да се молим, това е херпесът, изключително често не излизат по лицето и тяло. Херпесист, там няма лечение, в смисъл изцеление с медицински средства. Това заболяване. Ами ви сега, за всичко, което ние може един куп работи да имаме, Господи, моля те, промени ме, промени ни, промени моите близки, роднини и близки и така, защото едно по едно, ако се молиме за всеки човек, тук сме един куп народ, няма да можем за всичко да спомена, но вие, когато аз се моля, вие кажете, Господи, когато говоря и се моля и казвам, Исусе, иди Душе Святи, изцерявай, изцерявай и ти кажи това, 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 или казвам, изцерявай от гордост и мене Господи, от гняв и мене Господи, когато казва и аз Господи, кости и моите кости, и мене Господи, и тогава нещата ти се включваш от тая молитва. Защото разберете ме, няма да можем, ние цяла нощ трябва да се молим, ако за всеки човек, всеки по-отделен, нали, порок или недостатък се молим. Цецки за Николай ще се молим. Така, друг има ли? Там една ръка, Цецка Дойнова. Нека да се помолим за сестра ми се обади днес. Кой? Моята сестра се обади да се молим, защото се, на нейния син се е родил детенце, което е хуманно дишане. Трябва от май месец. Това е аномалия нещо. Хуманно дишане, но най-вече родител е на върху сина и да се Там някой дигаше ръка. За вероучение, брат, пърпе. Моля? За вероучението трябва да се молим. За вероучение, сега патриарха там е проговорил с президента за вероучение, ама какво да ви кажа, не знам. Те там пък са под контрола на Европейския съюз и може, виж им кажат, не може. България, Румъния и Сърбия ги изпуснахме, ама вас, айде. И как от другите страни може, па тук не може? Еми, другите може, ама за нас не може. Кажи. Брате, да се молим да няма антиквисти в България, защото докато има антиквисти, вероучение няма да има. И не само в училищата, вероучение трябва в национална телевизия. Не може, националната телевизия казаха една минута е 200 лева. Това е за бизнесмени. Една минута 200 лева, кажи се. Не чувам бе, много шумите, моля ви се. Абе Панчо, абе брат Христо, абе не чувам, аз ми чувам вас, не я чувам. От епилепсия? Не е точно здравена диагноза. Припада. Припадът има и други проблеми. Колко години е? Ами 12 годишно. 12 годишно дете, което има припадъци, да се молиме Господа да се смили за него. И не може и да ходи, и да инвалидна навичка. Покаяние на родителите. Покаяние на родителите. Да се покаят, да се опомнат, да се свестат. Тие неща ще стават, защото ето не ни чувате.
Ние говориме да се венчават, да се кръщават, да се венчават. Ами не може, може и така, може. Не може така, не може. Исус казва на самарянката, доведи мъжа си, нямам мъж. Право казва, че нямаш мъж. Петима мъже си водили и тоя, дето го водиш, не ти е мъж. Тя имала петима мъже и тоя, дето го води, не е мъж. А тя си мисли, че е мъж. Така и нашите сега тия, какво беше? Семейно... Поразумение. Не им са мъже, не им са жени. Живеят в блудство и се раждат деца с аномали. Казали, лекари в Франция са казали, че има биохимични някакви нарушения. Какво във Франция? Гледали са във Франция лекари. Те са брат и сестра от баща му, майка ми, му са от църква, преломът. Те са венчани. Християни са? Християни са. Ама венчани ли са? Да. Е, добре, защото аз знам такива християни, които не са венчани. И това е масово явление. Имат брак. Отклонявам се, но ще ви кажа, бех в Хисара и наредиха така десетина деца да се помолим за тях. И аз се моля за първото. Моля се, слагам ръце и чувствам помазание. Помазание върху детето. Второто дете, помазание върху детето. Третото, дигна се помазание. Четвъртото, дигна се помазание. Петото, помазание. Шестото, дигна се помазание. И им казвам на майките. Ти и ти, те са с майките. Вие сте венчани, нали? Да. А вие не сте. Да, не сме венчани. А ти си венчана. Да. А ти не си венчана. Да. Разберете го. Разберете го! Разберете го и го направете. Оние, които не са венчани, да се венчаят. Ние се молиме на Господ се дига. Бог има условия, за да бъдат благословени тия хора и тия деца. Иначе знаете какво се получава. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, виждаш Твоята църква, колко много болни, колко много страдащи хора от най-различни заболявания и всичко това е поради нашето непослушание. Поради това, че сме се отдалечили от Теб, защото при Тебе е пълнота от радост. Ти си извора на живота, Ти си извора на изцелението. Господи на силите, ние Те молиме да ни простиш, каквото сме Ти съгрешавали от малки деца до днес, да ни поръсти с Твоята кръв, да ни очистиш от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, да ни очистиш от всяка демонична връзка, която може да е извършена от нашите баби, прабаби, или пък срещу нас са извършени магьосничества. Ние Те молиме всички такива сатанински дела да бъдат съсипани в живота ни, защото Ти, Исусе, ще съсипеш делата на дявола. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Слава Тебе, Господи, благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме и Те молиме, Исусе, да погледнеш милостиво на тия бележки, които беха прочетени на това място. Всички тия души по-отделно Ти ги знаеш, Ти ги познаваш. Прегледай ги, Господи, и ние Те молиме да ги цениш, да ги върнеш от смърт в живот и да разрешиш техните проблеми, но да бъде както е Твоята воля, защото Ти понякога допускаш страдания, допускаш изпитания, за да може Твоя народ да се покае, да се очисти и да се обърне към Теб с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили. Господи, молиме Те за тия душички, нека тия писма, нека тия бележки да бъдат изпратени пред Божия престол и един след друг, молиме Те, Отче Святи, правени в името на Исус, изпращай Твоите ангели да разрешават проблемите на братята и сестрите, изцелявай духовете, душите и телата ни,
Но също те молиме и за работа на мнозина хора, които са без работа. Също те молиме за тия, които дявола ги дразни в работата, по пътищата. Господи, където и да е, в домовете, да не напускат вярата си, да не се раздразняват поради нечестивите, но да устояват и да опазват мира си, който си им дал. Сине Давидов, смили се за нас. Молиме те, Господи, за тежковолните. Молиме те за Диляна. Развържи я, освободи я, пусни я на свобода. Молиме те за Лиляна. Пусни я на свобода и цари я и помилвай я. Молиме те, Господи, за Краси. Развържи го, пусни го. Молиме те за Димитър. Освободи го от цигарите. Благослови труда му и бизнеса му. Милост, Господи, за това детенце, на което му предстои да мине на скенер. Изцери това детенце, когато мине на скенера, да бъде и лекарите да видят, че то е освободено и изцерено съвършено. Амин. Прости греховете на родители и прародители и дай мир върху това дете и благоволение върху него. Молиме те, Господи, за болните от рак, Марин, изцери краката му и прекрати болките в краката му. Молиме те за Георги, изцери белия му дроб, Господи, помилвай го. Молиме те за Мария от Пирдоп, изцери дясната и гърда, изгори раковите образования и най-вече те молиме и изцери и сърцето й, защото е наранена от брата и сестри, на тях им дай да се покаят. Господи, да внимаваме всички ние, когато застанеме при болни хора, които и без това лукавие ги е наранил. Ние те молиме, Господи, за всички наши брати и сестри, които са по болничните легла. Там, където са, посети ги, изпълни ги с присъствието и зарадвай ги, Господи. И сега те молиме, Иисусе Христе, Сине Божий, да минеш от глава на глава и да ни докосне с Твоята невидима проводена ръка. И нека да изтече сила за изцерение от Твоите рани. Молиме Ти, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай, премахвай възпаление на синузит. Изцерявай, премахвай, Господи, възпаление на уши. Молиме Ти за това детенце Иванчо, изцери ухото му, Господи. Молиме Ти да престане това гнойно възпаление на това дете. А на лекарите, Господи, дай мъдро знание, майката и бащата да се покаят, ако са съгрешавали. Мир дай за това дете и царение на тялото му. И царявай гърла, Господи. И царявай очи, Господи. Молиме Ти, премахвай далеко гледство, късо гледство, възпаление на очите и други заболявания на очите. Господи, помилвай ни, слава Тебе, алилуя! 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 Слава Тебе, Господи, алилуя! Премахвай заболявания на бъбречи, премахвай туморни образования, ракови образования. Молиме Ти за тая сестра Мария, премахни това образование от нея. Молиме Ти, премахвай, Господи, депресии. Молиме Ти за надежда, Господи, цари белия дроб и сърцето и помогни операцията да бъде сполучлива. Господи, помилвай Твоя народ, слава Тебе, алилуя. Милост, Господи, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, панкреаси, стомаси, премахвай гастрити и колити, изцерявай генитали. Господи, изцерявай кожни заболявания, изцерявай, премахвай екземи. Господи, слава Тебе, алилуя! Изцерявай стави, изцерявай кости. Господи, слава Тебе, изцерявай обмяна на веществата. Моля Ти за щитовидните жлези, имаме доста сестри, цери ги, Господи. Милост за сестра Анка, изцери я, Господи, премахни. Той е дявол на
панкреас да напусне тялото й. Освободи я и цари я и регенерира и възстанови и възкреси и нервите и мозъка и Господи слава Тебе. Молиме Ти за брат Петър от мултиплена склероза, Господи, помогни това лекарство, ако наистина открито да стигне и до него, но ние Те молиме Ти да поставиш ръката си върху брат Петър, да го изцериш и да го помилваш. Сине, да ми досмили се за всички нас, слава Тебе! Алилуя, слава Тебе, Господи! Алилуя! Алилуя! Изцелявай Твоя народ, Господи! Изцелявай народа си! Молиме Ти за тая сестра, която изповяда, че иска да ходи смирено пред Теб, но се разгневява. Моля Те, когато дойдат дразнители, сили давай да сложи, Господи, печат, катинар на устата си и да не отговаря. Моля Те, помилвай, аз слава Тебе. Молиме Те и за други брати и сестри, които изповядват, че се разгневяват, защото колегите ги дразнат, жените им ги дразнат, мъжете им ги дразнат. Помогни, Господи, да не се раздразняват, защото това не е Божията воля. Господи, помилвай ни да ходим в мир и радост пред Тебе. Господи, изпълвай ни с радостта на спасението. Молиме Те, говори на събранията, Господи, Господи, не знаеме дали това откровение от Теб или не, но вярваме, че Ти предупреждаваш Своя народ и затова Те молиме, ако има такива земетресения, три, едно след друго, ние Те молиме, Господи, да опазиш народа си. Ние Те молиме, Господи, да няма смъртни случаи, да няма жертви, ако и да има разрушения и материални загуби, жертви да няма, Господи. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Господи, молиме Те да вразумиш нашите управници, да се опомнат, да се свестат, да разберат, че Господ командва, че Бог ръководи Вселената и Той ръководи и България и е крайно време да се оставим в ръцете Му и да се научиме да изпълняваме Неговите повеления, Неговите заповеди, за да ни бъде добре. Слава Тебе, алилуя, слава Тебе, Господи! Милост, Господи, за снахи, за свекърви, милост за зетюве, милост за синове, милост за дъщери, милост за внуци, милост за правнуци, милост за свекърви, милост за свекъри, милост за тъщи, милост, Господи, сине Давидов, помилвай домовете на християните. Молиме Те за сестра Неджибе. Тежко е състоянието и това момче, Господи, расте и става по тежко и не могат да се справят, той не може и да говори, това дете обладано. Ние Те молиме, Боже, да развържиш и освободиш това дете, да го промениш, защото дявола чрез това дете тероризира целия род. Ние Те молиме да ги избавиш от този терор и това дете да го развържиш и освободиш, да се прослави името Ти, Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, молиме Те за сестра Розалия, за нейния дом, за нейния Васил, за нейната Кристина. Молиме Те за промяна в този дом, за да стане мир и радост в този дом. Молиме Те за Николай и Лилиана, Господи, помилвай ги. Николай и Цецка, Господи, милост, милост Боже, молиме Те за сестра Здравка, дай пълно изцеление на духа, душата и тялото й. Милост за децата й, милост за внуците й, милост, Господи, за Георги, вкарай го в кошарата. Сине Давидов, помилвай ги. Милост, Господи, за сина на сестра Стоянка. Милост за Любослав, Господи, милост за майка му и баба му, милост за баща му. Мир дай в този дом, Господи, помилвай ги. Молиме Те за сестра Сарка, която е също минава през изпитания и болести, изцери ръката и изцери крака й.
Милост Господи за сестра Баска, бъди с нея в Гърция. Благослови Господи внучката и правнучката и Господи помилвай ги. Слава Тебе, благодарим Те Господи. Благодарим Ти, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни пазиш от катастрофи, от настинки, от заболяване, от падане, от нараняване. Благодарим Ти, че ни пазиш. Господи, ние Те молиме да опазиш това събрание. От лъже братя, лъже Христи, от сатанисти, от врагове, които се стараят да рушат, ние Те молиме да ги разкриваш и да ги разпръскваш, а на това място да се прославя името Ти. Господи, слава Тебе! Благодарим Ти, Господи! Милост Исусе за Петромир, който живее с 100 лева пенсия. Господи, помилвай го! Смили си за такива човеци, с социална помощ. Едва свързват двата края. Господи, моля Те за Димитър, делото му да бъде защитен на това дело. Крайно време е. Отлагат висящи дела, какви са тия наши съдебни системи. Моля Те да го възвърнат на работното му място. Слава Тебе! Молиме Те за брат Чирчо, за сина му, за дома му, за всички домове, да има мир по домовете на християните. Господи, молиме Те за дъщерята на сестра Иванка. Господи, помилвай я. Моля Те, Господи, бронирай я срещу силите на тъмнината, да няма достъп до ума, сърцето и волята й. Господи, защити и опази я. Помогни да се свести, да се опомни, Господи, да дойде на себе си, както блудния син, и да се смири пред Теб. Ние Те молиме за всички такива синове и дъщери, Господи, които са се отклонили от родителите и са се отклонили от своя Господ. Помилвай ги, благослови ги. Молиме Те за Димчо и Гергана, молиме Те за Красимир, за работата му. Благослови, Господи, труда му. Ето той изпълни това, което Ти, Душе Свят, и каза да върне часовника, и той го върна. Господи, призна, че наистина му е подарен такъв часовник. Ние не знаеме какво значение има това, но Ти знаеш. И затова Те молиме също да ни помогнеш. Да очистим домовете си от всякаква сквернота, от всичко това, което не Ти е угодно. Дали е книга, дали са дискове, дали е нещо друго. Господи, или други идоли, некакви неща, които Ти мразиш, ние не може да ги слагаме на почет в домовете си. Ние Те молиме да ни помогнеш да очистим домовете си, за да влезне слънцето на правдата, за да стане мир в домовете ни. Господи, благодариме Ти, слава да бъде името Ти. Молиме Ти за всяка представена нужда на това място. Господи, изпълни желанието на сърцата на моите брата и сестри. Ние се молиме за Марко, Те молиме и за такива като него, да ги развърши, освободиш от тая заблуда. Да ги развърши, освободиш от този бяс. Господи, развържи ги, слава да бъде името Ти. Алелуя! Пази учителите, които проповядват Евангелието, бъди им предна, задна и странича стража. Молиме Те за брат Димитър, придружавай го, където и да отиде. Молиме Те и за другия брат Димитър, който е от Германия. Бъди с него, ръководи го, помагай му. Молиме Те, намери и съпругата му, вразуми я да се опомни, да се свести там, където е, говори на сърцето и, Господи, че не е угодно пред Тебе жената да живее далече от мъжа си и мъжа далече от жената, и това не Ти е угодно. Защо? То Ти си ги събрал да бъдат едно и да живеят заедно и да се разбират. Молиме Ти за разделените семейства, молиме Ти за ония, които са пред раздяла. Вразуми ги, опомни ги да се свестят, да се опомнят, да бъдат единомислени, единодушни,
да оставят амбициите и да се покорят на Тебе, Господи. Слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те, Господи Исусе, помилвай всяка душа на това място, всяка тайна молитва, всяка явна молитва и предложение, които са предложени пред Теб. Молиме Те за дъщерята на, за сестрата на сестра Цветанка и за нейния дом и за нейния племенник или племенниче, което има проблеми. Моля Те, подари им спасително покаяние на родителите. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме Те за сестра Нина, Господи, съвършено и царение. Молиме Те, Господи, за тази сестра, която е в кома. Помилвай я, смили се за нея, възстанови я, върни от смъртва в живот. Върни обратно в живота. Господи, помилвай я, слава Тебе, благодариме Ти, благодариме Ти. Молиме Те за сестра Елеонора и за Александър, подари му спасително покаяние. Господи, помилвай ни, слава Тебе, благодариме Ти, Господи. Отново и отново Те молиме, освободи ни от духа на Антихриста, освободи ни от антихристите, освободи ни от грабители, освободи ни от плътнешки кръци и разбойници. Господи, слава Тебе, молиме Те за промяна в България, за покаяние в България. Слава Тебе, Господи, помилвай ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина на светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Отче свети и праведни, благодарим Татко
си ми достъп до това благодателно место, чрез това ето възжигай си и ще може всяка наша нужда да представим пред това. Сега да се молим Отче благи за тези люди, тези дрехи, представляват техните дела. Те са увредени, по тебе всичко, като ти всичко знаеш. Но не знаем от твоето условие. Един праведен човек на земята, който да е живял и да не се върхава. А ние знаем от твоето слово, че Господ Исус Христос умря на Голгофската скръст за греховете на всеки един човек. И ти казваш словото си в неговите рани и си изцели. Сега ти се молим, Отче благи, да действаш чрез Святия Дух в сърцата на тези люди, да възгориш тази вера, че те са изстрани в раните на Господ Исус. Затова Духове лукави и болести, които причиняват тези страдания, заповядвам и в името на Господ Исус Христос. Напускате телата им. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате духовете им. Амин. И напускате техните домове. Амин. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. А вие нямате дел. Вън врат. Отивате там, където Бог попитва място за вас. Амин. Не се връщате никога. Амин. Не увреждате никаква друга душа. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено е за слава на Господа. Амин. Амин. Да, може да се върши. Да? Какво? Кажи. Казвай. За сестрата с рак на гърдата. Мария. Някаква птица прилича на паум. Гордо. Само че той е женски, не знам кой е. Мъжки е многоцветен, а го виждам. Сега тя се оплакала, че се оскърбили в църквата, наранили, ама като ни направят забележка, какво трябва да правим? Да послушаме и каквото ни казва, да се смириме, това е църква. Добре. И за дрехите е нещо интересно. Една подкова, брат Петре, парата на рибарско кухничко, все едно с некоя бъдеца, една подкова така виси. Да не са дрехите като подковите. Има хора, които са заковали подкови на къщите си, на вратите си, за да им върви. Нема да им върви. Подкови, магарешкова подкова и котка подкова няма да ти помогне. Не гледайте на дрехите по този начин. Гледайте, че тия дрехи са осветени и Святия Дух ги придружава. И когато бъдат положени на телата, ангелите ще дойдат да помогнат, а ако ги намерят в пияно състояние, може и да ги да стане обратно. Може да стане обратно, ако покулят Бог. Не разчитайте на дрехите като на някакъв фетиш, а гледайте на те като на осветени предмети и човека трябва да повярва. Ако той казва не вярвам, не му давай дрех. Ще стане по-лошо. Каза Николай на Лиляна. На Лиляна. Едно голямо белено шише с етикет, обаче не виждам етикета. Грозно, какво е, пише не на него, а, да има тъмна течност. Еми, дали не е алкохол, да е, не знам какво е, но... Тъмно белено шише. Така. Не може да имаш мир като решаваш, че аз това е една лъжа на дел. Като се ядосам, трябва да изпъш една цигара. Като се ядосам, трябва да пия 100 грама ракия, да се успокоя. Нема да се успокоиш, напротив, по-лошо става.
казва. Брат Иван, още като спомена за него, имах едно видение, един стар модел самолет с старите мотори, с перки. Да. Два мотора и самолета тръгва да излита от едно летище. Брат Иван, молитвите му отиват в небето, да продължава да се моли. Аз благодаря на Господа, че Господ ме е помогнал и аз не ти го виждам. А преди да се молиме, не го виждам. И лепчето къде е? Лепче, стотинките не виждах, а лепчето сега го виждам. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! За Розалия и нейното семейство виждам един тъмен, направо черен конник. Има черен конник, който ви разиграва. Анархия. Дух на анархия. Трябва да има ред. Ама извинявай, и ти трябва да се покораш на Васил. Ама пие, трябва да се покораш. Разберете го това. Бог няма да отстъпи от слово. Жената трябва да се покори на мъжа. Няма да се покора, защото пие. Колкото пие. Той пие и си губи себе си. И понекога мъжете пият, защото жените ги дразнят. И той отиде в кръчма, скоча ми ядоса с жена ми, аз я там при приятелите. О, ти си убав човек, айде дай им по едно. И там му е по-интересен. Покорявайте се. Не знам, аз се виждам Розалия за скромен човек, ама дома какво е, тя си знае. Брат Петър Чу, виждам един свещенослужител. Прича на митрополит. Свещенослужител. Да. За Петър Чу. Да, брат Петър, за мултипелната склероза. Да. За очистване на домовете виждам една жена мете някаква тъмна материя. А има поклуци, сега пролетно почистване, колко пъти говорим? Вземете, огледайте библиотеките, което е, и отворете книгите, не само, аби тая е класика. Отвори тая класика и Бог ще ти покаже. Кула против Бога, подигравка с пастир, подигравка с свещеници, подигравка с владици и кой е това, тая, ако ти стои там на... Какво е това? Медност пред Бога. Този мъж, който беше Димитър ли беше, дето е разделен с жена си, живеят на различни места. Значи виждам един ръчен часовник. Обаче стъклото му някак блести и не се вижда дали работи. Срещу светлината е така и не се вижда дали работи. Ами, това е живота, часовник е символ на живота. Ама не може да не работи, те и двамата са живи. Ало. Да. Какво е проблем? Добре, ще ми товарите след един час, даже след два часа, да, защото в момента имаме спорта. Галабина се казва. Какво е болно? Какво е болно? Паркинсон. Работата е сериозна, трябва да поговорим по-сериозно с мен. Не може само от една майка. А и след два часа ще ми се обади. След два часа. Да. Не може, сега сме на служба тук. Добре. За жената в кома, която е, пак виждам един часовник, обаче е със чупено стъкло и вероятно не работи. Трелките са спрели някъде към 5:30 или 6:30. Часовник може да означава не само живота, но вярата, дишането. Ние говорихме миналия път, че когато едно дете се роди, първата му работа е какво да направи. И втората е да поеме въздух. Първата работа на грешника е да изплаче пред Бога и второ е да почне да се моли. Дишането е, нали, аз съм чувал така от по-възрастните брати и сестри, когато се молят на език,
Говорят език казва дишай, чадо, дишай. Дихай, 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 дишай, дишай. Дишай, поемай въздух. Моли се на Бога, моли се на Бога, моли се на Бога. За да може да се свести. Затова Димитър да се моли за жена си много упорито. Нали, мали са се, по любов сега живеят разделено. Господ да ги събере и лукавя да не ги разлъчва. Но не дейте прави заради материални неща, ще отиде в чужбина да работи, да напечели и бъркотията и се разбие семейство и двамата могат да се събудите в ада. Ходете в чужбина, работете, ама мъжа и жената заедно. Там. Защото изкушенията са големи. Други. За жената в кома пак часовник, чупено стъкло и вероятно не работи. Към 6:30 са спрели. Добре. Друго има ли? И за бележките ми се видя едно пате. Патенце, малко патенце, светло кафяло. Не знам. За бележките има нещо за тия хора, които ги предлагате. Нали, ние говорим, че предварително трябва да поговорите, трябва да им кажете. Не е толкова тежко, като отидеш преди болен да му кажеш. Ние всички ще си преминем от този свет, дали утре или други ден. Но важно е къде ще се събудим. Има две места. Или при Бога на стъкленото море да пееме, да славиме Бога, или при дяволите да се пържиме в ада. Затова нека да направим едно отричане, нека да се покаяме, дай да се молим за прошка на греховете. И ако човека каже, вярвам, но не знам какво да направя, тогава дай една дрешка да се молим за тебе. Вие носите тук дрехи. Носите ги, човека не знаете, вярва ли, не вярва ли да бъде изцерен. Няма да бъде изцерен. Не може Исус, не може да се откаже от думите. Той казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва е осъден, край. Осъден е. Разберете го. Не може, ние се правим на по-милостиви от Бога. Нема да стане. По-милостиви от Бога нема да стане. Защото знам, питам, като дойде някой, вярва ли това човек, ми не знам. Ми къде носиш тая дрех? Поговори с него. Ето повод, когато хората са болни, имат проблеми, това е повод да им се благовества, да им се каже, Исус иска да те спаси, Бог иска да те благослови, да наследиш вечен живот. Преголеми, чудесни обещания, но трябва да се покаеш. Не може без покаяние. Нема да стане без покаяние. Сега, да изпълним това желание на някои сестри, да изпеем една песен и тогава брат Димитър. Защото идват сестрите са на работа. Нали трябва един за всички повеща, всички вечера. И искат да пеят заедно с нас, но закъсняват. Смисъл такъв, те не могат да излезат от работа. Да изпеем някоя песен. Някоя бойна песен. Бойна песен.